Глава 49. Черновата на Колбер. Разговорът беше в разгара си, когато Ванел влезе в стаята. За Фукеяра ми с неговото появяване не беше нищо повече от точката, с която свършва изречението. За Ванел обаче присъствието на Арамис в кабинета на Фуке означаваше много. Едва престъпил прага на стаята, купувачът започна да се оглежда, след което устреми изпитателен поглед към решителното лице на ванския епископ. Що се касае до Фуке, той като истински политик беше заличил от лицето си следите от вълнението, което му бяха причинили думите на Арамис. Тук нямаше вече нещастен и търсещ изход, отчаян човек. Той вдигна глава и протегна ръка на Ванел, канейки го да влезе. Отново беше първият министър и домакин. Арамис познаваше до най-малките подробности характера на суперинтенданта. Нито деликатността на душата му, нито широтата на ума можеха да изненадат бившия мускетар. Отказвайки се временно от разговора, за да се включи по-късно в него, той взе върху себе си трудната роля на страничен наблюдател, който се стреми да узнае и да разбере всичко. Ванел беше видимо развълнуван. Той застана в средата на кабинета, като се кланяше на всичко и на всички. Аз се явих. Започна той с поклон. Вие сте точен, господин Ванел, кимна Фуке. В деловите отношения, монсеньор, точността е добродетел. Извинете, каза Арамис, сочейки към Ванел с пръст и обръщайки се към Фуке, извинете, това ли е господинът, който желая да купи вашата длъжност? Да, аз съм, отвърна Ванел, поразен от високомерния тон, с който Арамис му зададе въпроса. Как трябва да се обръщам към този, който ме удостоява? Наричайте ме монсеньор, сухо го прекъсна Арамис. Да прекратим церемониите, господа, намеси се Фуке. Да преминем към деловата част. Монсеньорът вижда, каза Ванел, че очаквам заповедите му. Напротив, мисля, че аз съм този, който очаква. Какво чака монсеньорът? Помислих, че може би ще искате да ми кажете нещо. О, той е променил решението си и аз съм свършен, каза си Ванел. После събра сили и продължи. Не, монсеньор, няма какво да добавя към това, което казах вчера и което съм готов да потвърдя днес. Бъдете искрен, господин Ванел, не са ли твърде тежки за вас условията на нашия договор? Какво ще кажете? Естествено, монсеньор, 1 400 000 ливри, това не е малка сума. До такава степен, че си помислих. Може би тази покупка не е във вашите възможности. О, монсеньор! Успокойте се, господин Ванел, не се тревожете. Няма да ви осъждам за неизпълнение на думата, тъй като вие очевидно не сте в състояние да я удържите. Не, монсеньор, вие без съмнение бихте ме осъдили и щяхте да бъдете прав, отвърна Ванел, защото само един безразсъден човек или безумец може да поеме задължение, което не е в състояние да изпълни. Що се отнася до мен, то уговарянето, мисля, е равносилно на приключена сделка. Фуке почервеня. Арамис измърмори едно нетърпеливо хехме. В тези неща, господине, не трябва да се стига до крайност, каза суперинтендантът. Човешката душа е променлива и са и свойствени малки, напълно разбираеми, а понякога и съвсем обясними капризи. Нерядко се случва днес страстно да желаеш нещо, а утре да се разкайваш за същото. Монсеньор. Промълви смутено Ванел. Арамис, изключително доволен от точността, с която Фуке започна разговора, се облегна на мраморната камина и започна да си играе с златно ножче с малахитова дръжка. Фуке каза. Слушайте, господин Ванел, позволете ми да ви обясня как стоят нещата. Вие сте порядъчен човек и ще ме разберете както трябва. Вчера аз желаех да продам своята длъжност. Монсеньор, вие не само желаехте да я продадете, а направихте нещо повече, вие я продадохте. Нека е така. Но днес аз имам намерение да ви помоля за голяма услуга, да ми върнете дадената дума. Вие ми дадохте тази дума, повтори като неумолимо ехо Ванел. Знам. Ето защо ви умолявам, господин Ванел, чувате ли, умолявам ви да ми върнете дадената от мен дума. Фуке замълча. Думите аз ви умолявам, както той се убеди, нямаха желания ефекти заседнаха в гърлото му. Арамис все така си играеше с ножчето, после спря върху Ванел поглед, с който сякаш се стремеше да проникне до самото дъно на тази тъмна душа. Ванел се поклони и каза. Монсеньор, трогнат съм от честта, която ми оказвате, съветвайки се с мен за станалото, но... Не казвайте но, уважаеми господин Ванел.
Уви, монсеньор, помислете за това, че нося парите, искам да кажа, цялата сума. Той разтвори дебелия си портфейл. Виждате ли, монсеньор, тук е договорът за продажба на земята, принадлежаща на съпругата ми и току-що продадена от мен. Чекът е в пълен ред, снабден е с необходимите подписи и парите могат да бъдат изплатени без забавене. Това са все едно пари в брой. Накратко казано, работата е свършена. Драги господин Ванел, на този свят всяка свършена работа може да се развали, колкото и важна да изглежда тя, ако позволите да се изразя по този начин, за да се окаже услуга. Разбира се. Смутено измърмори Ванел. За да се окаже услуга на човек, който благодарение на това ще стане ваш приятел, продължи Фуке. Разбира се, монсеньор. Той толкова по-скоро ще стане ваш приятел, господин Ванел, колкото по-голяма е оказаната услуга. И така, господине, какво е решението? Ванел мълчеше. Междувременно Арам изтегляше черта под своите наблюдения. Тясното лице на Ванел, хладналите очи, извитите като вдъгавежди, всичко това говореше на ванския епископ, че пред него стои типичен изнудвач и честолюбец. Да се унищожи една страст, като се вика на помощ друга, такова беше правилото на Арамис. Той видя сломение и паднал духом в Уке и се хвърли в боя с новото си оръжие. Простете, монсеньор, забравихте да кажете на господин Ванел доколко отказът от покупката ще накърни неговите интереси. Ванел с очудване погледна към епископа. Той не чакате оттам под дръжка. Фуке се накани да каже нещо, но замълча, вслушвайки се в думите на епископа. И така, продължи Арамис, за да купи вашата длъжност, господин Ванел е продал земята на своята съпруга, а това е сериозна работа. Не е възможно да се преместят 1 400 000 ливри, а той точно това е направил, без сериозни загуби и сериозни затруднения. Безусловно, каза Ванел, от когото Арамис със своя огнен поглед изтръгваше истината от дълбочината на сърцето му. Затрудненията, продължи Арамис, се изразяват в загуби, а когато губиш пари, това заема първо място сред грижите ти. Да, да, Фуке започваше да разбира намеренията на Арамис. Ванел мълчеше, той също беше разбрал. Арамис си отбеляза на ум неговата студенина и нежеланието му да отговаря. Добре, помисли си той, ти мълчиш, мръсна му Цуно, докато още не ти е известна сумата, но почакай, аз ще те засипя с такава купчина злато, че ще бъдеш принуден да капитулираш. Трябва да предложим на господин Ванел 100 000 екю, каза Фуке, поддавайки се на своята природна щедрост. Офертата беше доста солидна. Дори принцът би се зарадвал на такава печалба. В тези времена дори кралската дъщеря получаваше като зестра 100 000 екю. Ванел дори не се помръдна. Това е мошеник, каза си епископът, трябва да закръглим сумата до 500 000 ливри. Той даде знак на Фуке. Виждам, че губите повече от 300 000, скъпи господин Ванел, каза суперинтендантът. О, тук, изглежда, работата не е в парите. Вие сте направили жертва, продавайки тази земя. Къде ми беше умът досега? Ще ви подпиша чек за 500 000 ливри, освен това ще ви бъда признателен от все сърце. Ванел не прояви и най-малък проблясък на радост или алчност. Лицето му беше непроницаемо и нито един мускул не трепваше по него. Арамис хвърли отчаян поглед към Фуке. После се приближи до Ванел и с жест на човек, заемащ високо положение, го хвана за яката. Господин Ванел, вас не ви тревожат нито притесняващите обстоятелства, нито преместването на вашия капитал, нито продажбата на земята ви. Вас ви владеят по-високи замисли. Аз ги виждам. Запомнете добре моите думи. Да, монсеньор. Нещастникът потрепери. И така, от името на суперинтенданта аз ви предлагам не 300 000, не 500 000, а милион. Милион, разбирате ли? Милион. Той нервно разтърси Ванел. Милион. Повтори Ванел, бледен като платно. Милион. Което ще рече 66 000 ливри годишен доход. Е, господине, каза Фуке. От такива неща човек не се отказва. Отговаряйте, приемате ли предложението ми? Това е невъзможно, мърмореше Ванел. Арамис стисна уста и сякаш облак затъмни лицето му. Зад този облак се чувстваше буря. Той все така държеше Ванел за яката. Вие купихте длъжността за 1 400 000 ливри, нали? Ще ви се дадат отгоре още 1 500 000.
Вие печелите 1,5 милиона само защото сте посетили господин Фуке и той ви е протегнал ръката си. Ето ви заедно и чест, и изгода, господин Ванел. Не мога, глухо отвърна Ванел. Добре. Произнесе Арамис и внезапно разтвори пръсти. Ванел, който не бе очаквал това, отхвръкна назад. Добре, сега поне е ясно защо сте дошли тук. Да, сега е ясно, каза Фуке. Но... Започна Ванел, опитвайки се да почерпи смелост от слабостта на тези благородни хора. Мошеникът, изглежда, иска да надигне глас. Каза Арамис с тон на властелин, който заповядва на целия свят. Мошеник. Повтори Ванел. Исках да кажа негодник, добави Арамис, който си възвърна хладнокръвието. Хайде, измъквайте вашия договор. Сигурно някъде го държите под ръка, в някой от вашите джобове, както убиецът държи пистолета или ножа, скрит под плаща си. Ванел измърмори нещо неясно. Достатъчно. Извика Фуке. Дайте тук договора. С трепереща рука Ванел започна да търси в джоба си. Измъкна портфейла си, но в момента, когато подаваше на Фуке договора, оттам изпадна лист хартия. Арамис бързо я вдигна, тъй като позна почерка, с който беше изписана. Извинете, но това е черновата на договора, каза Ванел. Виждам, каза Арамис с усмивка, която нараняваше по-силно от удар с камшик, виждам и съм възхитен от това, че тази чернова е написана от ръката на господин Колбер. Погледнете я, господине. Той предаде черновата на Фуке, който се убеди в правотата на Арамис. Този надълго и на широко писан договор, с множество добавки, с почернели от поправки полета, беше живо доказателство за интригите на Колбер и окончателно отвори очите на неговата жертва. Е! Прошепна Фуке. Зашеметеният Ванел беше готов да се провали в дън земя. Е! Каза Арамис. Ако не носехте името Фуке, ако вашият враг не се наричаше Колбер, ако срещу вас беше само този нищожен крадец, бих ви казал, откажете. Подобна гнусота ви освобождава от вашата дума, но тези хора ще помислят, че вие сте се изплашили, те ще започнат по-малко да се страхуват от вас. Подпишете, монсеньор. Той му подаде перото. Фуке стисна ръката на Арамис, но вместо копието, което му подаваха, взе черновата. Простете, не този документ, спря го Арамис. Той е твърде ценен. Вие трябва да го оставите. О, не, отвърна Фуке, аз ще поставя подписа си под документа, собственоръчно написан от господин Колбер. И така, аз пиша, потвърждавам с подписа си. А след като подписа, каза, вземете, господин Ванел. Ванел взе документа, подаде чека и забърза към изхода. Почакайте, каза Арамис. Уверен ли сте, че тук всичко е наред? С парите трябва да се внимава, господин Ванел, особено когато господин Колбер ги подарява на жени. Той не притежава безграничната щедрост на господин Фуке, вашият достопочтен господин Колбер. Арамис започна да произнася всяка дума на висок глас, като изливаше целия си гняв, цялото насъбрало се у него презрение върху негодника, и той в продължение на четвърт час понасяше това изтезание. После му заповяда да се маха, но не с думи, а с жест, както бързат да се избавят от някой нагъл простак или лакей. След излизането на Ванел прилатът и министърът, гледайки се право в очите, запазиха няколко мига мълчание. Арамис го наруши пръв. С кого ще сравните човека, който преди да се срази с разярен, окован в броня и добре защитен враг, разголва гърдите си, хвърля оръжието на земята и изпраща на противника си любезни въздушни целувки? Прямотата, господин Фуке, е оръжие, което често се използва от мерзавците против честните хора, и това понякога им носи успех. Ето защо и честните хора понякога трябва да използват измама и нечестност, щом имат работа с мошеници. Тогава вие ще можете да се убедите колко по-силни ще станат тези хора, без да загубят при това своята порядъчност. Но техните действия ще бъдат мошеннически. Ни най-малко, може би някой ще ги нарече своеволни, но те са напълно честни действия. След като приключихте с този Ванел, след като се лишихте от удоволствието да го унищожите, като се откажете от вашата дума, след като сам му дадохте единственото оръжие, което може да ви погуби. О, приятелю мой, тъжно каза Фуке, напомняте ми онзи учител по философия, за когото преди време разказваше Ла Фонтен. Той вижда едно дете, което се дави, и вместо да го спаси, произнася пред него цяла реч по всички правила на риториката. Арамис се усмихна.
За философа съм съгласен, за учителя съм съгласен, за давещото се дете също, но те първо ще поговорим за детето, което ще трябва да бъде спасено. Нека преди това поговорим делово. Фуке го погледна недоумяващо. Вие ми разказвахте за някакво празненство във ВО, което сте мислили да устроите. О, каза Фуке, това беше в доброто старо време. На това празненство, изглежда, кралят се е само поканил. Не, мой мили прелате. Колбер посъветва краля да се само покани на празника във ВО. Да, защото празненството щеше да излезе толкова скъпо, че вие щяхте да се разорите окончателно. Точно така. В доброто старо време, както казах, аз се гордеех с възможността да покажа на моите неприятели неизчерпаемостта на средствата си. Считах за чест да ги хвърля в смут, сеейки милиони пред тях точно когато очакват моето разоряване. Сега трябва да си уредя отношенията с хазната, с краля, с самия себе си. Трябва да стана скъперник. Аз ще се умея да докажа на всички, че разполагайки с грошове, ще постъпя така, сякаш разполагам с чували злато, и започвайки от утрешния ден, когато ще бъдат продадени моите екипажи, заложени, принадлежащите ми къщи и орязани, разходите ми. Започвайки от утрешния ден, спокойно го прекъсна Арамис, вие ще се занимавате, приятелю мой, без умора с приготовленията за прекрасното празненство във ВО, за което някога ще говорят като за едно от неописуемите великолепия на нашето добро старо време. Вие не сте с всичкия си, приятелю. Аз ли? Вие сам не вярвате в това. Знаете ли колко може да струва най-скромното празненство във ВО? 4-5 милиона. Аз не говоря за скромно празненство, драги суперинтенданте. Но тъй като празненството се дава в чест на краля, отвърна Фуке, който не разбра добре Арамис, то не може да бъде скромно. Естествено, то трябва да бъде разкошно. Тогава ще трябва да изхарча 10-12 милиона. Ако трябва, ще изхарчите и 20, каза съвършено безстрастно Арамис. Но откъде да ги взема? Възкликна Фуке. Това е моя грижа, господин суперинтендант. Няма защо да се безпокоите за това. Парите ще бъдат във ваше разпореждане преди да сте успял да съставите плана на вашето празненство. Приятелю, приятелю! Възкликна Фуке, на когото главата се замая. На къде ме водите? Встрани от пропастта, отвърна ванският епископ, в която едва не паднахте. Хванете се за моята мантия и не се бойте. Защо преди не сте ми говорили за това? Имаше време, когато можехте да ме спасите, предоставяйки ми само милион. А днес? Днес ви давам 20 милиона, каза прелатът. И така да е, причината е много проста, приятелю мой. В деня, за който споменавате, аз нямах на разположение този милион, докато днес лесно мога да получа 20 милиона, ако са необходими. Нека Бог ви чуе и ме спаси. Арамис се усмихна с загадъчната си усмивка. Бог винаги ме чува, каза той, и това става може би защото достатъчно високо се обръщам към него с молитва. Напълно съм във ваша власт, каза Фуке. О, не, аз гледам на това съвсем по друг начин. Аз съм този, който е във ваша власт. Именно вие като най-финият, най-умният, най-изисканият и изобретателен човек, именно вие ще уредите празненството до най-малките подробности. Само че. Попита Фуке като човек, който разбира значимостта на тази дума. Само че, предоставяйки ви възможността да измисляте различни подробности на празненството, аз си запазвам наблюдението за тяхното осъществяване. Как трябва да се разбира това? Искам да кажа, че за този ден вие ще ме превърнете в свой управител, в главен разпоредител, така да се каже, във ваша дясна ръка. Аз ще бъда едновременно и началник на охраната, и майордом. Ще ми бъдат подчинени всички ваши хора и ще имам ключове от всички врати. Наистина, вие сам ще давате заповедите, но ще ги давате чрез мен. Те ще трябва да се повторят от моята уста, за да бъдат изпълнени, разбрахте ли ме? Не, не разбрах. А приемате ли условията? Естествено. Нищо друго не ми е нужно. Благодаря ви. Правете списък на гостите. Кого да каня? Всички. Глава 50. Авторът мисли, че е време да се върне към Виконт Дюбражелон. Нашите читатели видяха, че в тази повест паралелно се развиват приключенията на младото и по-старото поколение. Едните имаха отблясъка на стара слава и горчив жизнен опит.
Те имаха покой, който изпълваше сърцата им и успокояваше кръвта в белезите, останали от жестоки рани. Другите имаха двубой на гордостта и любовта, мъчителни страдания и неизказани радости. Извиращ от извора живот, вместо спомени. Ако в епизодите на нашето повествование има известна пъстрота, която очудва внимателния взор на читателя, причината е в богатите оценки на нашата двойна палитра, която дарява сбоя двете развиващи се рамо до рамо картини, в които се смесват и съчетават строги тонове с радостни и ярки. Във вълненията на едната ние намираме ненарушавания от нищо мир на другата. Разсъждавайки в обществото на старците, с удоволствие преминаваш към безумствата в обществото на младите. Затова, ако нишките на нашата повест не са достатъчно здраво свързани с главата, която току-що съчинихме, и с главата, която сега пишем, това толкова малко ни смущава, както не е смущавало Рюиздал обстоятелството, че започва да рисува есенно небе, когато едва е завършил пролетния пейзаж. Ние предлагаме на читателя да постъпи точно така и да се върне към Раул, към Виконт дю Бражелон, и ще го намери на същото място, където се разделихме с него последния път. Възбуден, изплашен, изпаднал в отчаяние, или по-точно, загубил разсъдъка си, без воля, без предварително обмислено решение той бягаше след сцената, чийто завършек бе видял Лавалиер. Кралят, Монтале и Луиза, тази стая, странният стремеж да се избави от него, тъгата на Луиза, уплахата на Монтале, гневът на краля, всичко му предвещаваше нещастие, но какво? Той бе пристигнал от Лондон, защото му бяха съобщили за надвисналата опасност и почти веднага бе видял нейния призрак. Достатъчно ли беше това за влюбения? Да, разбира се. Но това беше съвсем недостатъчно за едно благородно сърце. Раул не тръгна да търси обяснения там, където без заобикалки ги търсят ревнивите или по-решителните влюбени. Той не отиде при господарката на сърцето си и не попита: Луиза, не ме ли обичате вече? Друг ли обичате? Мъжествен, способен на най-предана дружба, както беше способен на беззаветна любов, свято пазещ дадената дума и вярващ на думата на другия, Раул си каза: Дюгиш ми писа, за да ме предупреди. Той знае нещо. Ще отида да го попитам какво знае и ще му разкажа какво видях с очите си. Пътят, който трябваше да измине Раул, не беше дълъг. Почти оздравял, Дюгиш се беше преместил от Фонтенбло в Париж преди два дни. Беше започнал да ходи без болки. Виждайки Раул, той извика радостно. Така той обикновено проявяваше бурните си приятелски чувства. Раул на свой ред извика от огорчение, виждайки бледия, отслабнал и опечелен Дюгиш. Две думи и един жест, с който Дюгиш отмести ръката му, бяха достатъчни на Раул, за да разбере истината. Значи така, каза Бражелон, сядайки до приятеля си. Тук обичат и умират. Не, не умират, отвърна с усмивка Дюгиш, след като съм на крака и мога да ви прегърна. Вие сте убеден, че съм много нещастен, но аз съм най-щастливият между хората, Раул. Страда само тялото. Сърцето и душата ми са щастливи. Ако знаехте, аз съм най-щастливият смъртен. Толкова по-добре. Толкова по-добре, само да е за по-дълго. Всичко е решено. Имам достатъчно любов до края на дните си. Но, приятелю, сега съм на ваше разположение, целият съм ваш и веднага. А пък аз веднага искам да ви кажа, че не за това сте ме откъснали от илюзиите ми и сте ме подхвърлили на немилостта на краля, защото това завръщане е нарушение на волята му, не за това сте пуснали в сърцето ми змията на ревността, за да ми кажете, всичко е добре, спете спокойно. Не ви казвам спете спокойно, Раул, но разберете ме добре, не искам и не съм в състояние да ви кажа нещо повече. Вярно е, виновен съм пред вас. О, аз се разкаивам, Раул, Бог вижда, че се разкаивам. Да напишеш на приятеля си пристига и е нищо. Но да видиш този приятел пред себе си, да почувстваш как той трепери, как се задъхва в очакване на думите, които не смееш да му кажеш. Ще посмеете. Аз имам мъжество, ако на вас ви липсва. Отчаяно възкликна Раул. Колко сте несправедлив и колко бързо сте забравили. Забравихте, че имате работа с обезсилен, ранен човек. Успокойте се. Аз ви написах, пристигайте. Вие дойдохте. Не искайте повече от бедния Дюгиш. Вие ме посъветвахте да дойда, като се надявахте, че сам ще видя и ще разбера. Ето че видях смутената Лавалиер. Изплашената Монтале. Краля. Краля. Вие се обръщате настрани. Значи тук се крие опасността.
Злото е тук, нали? Кралят? Мълча. С мълчанието си вие казвате хиляди пъти повече, отколкото с думи. Дайте ми факти, моля ви, факти. Приятелю мой единствен, говорете. Сърцето ми кърви и аз ще умра от отчаяние. Щом е така, Раул, вие облегчавате положението ми и аз ще си позволя да говоря, след като се уверих, че ще ви съобщя нещо, което е по-утешително от отчаянието, в което сте изпаднали. Но това можете да научите от първия срещнат. Кълна ви се, става въпрос за съвсем невинни неща. За разходка. По време на буря кралят вместо да се скрие, стоял без шапка пред лавалиер. Но кралят се отличава със своята вежливост. О, Дюгиш, Дюгиш, вие ме убивате? В такъв случай ще замълча. Не, продължавайте. След тази разходка са последвали и други, нали? Не. Тоест, да, имаше и приключение при дъба. Впрочем, аз не зная нищо за това. Раул стана. Дюгиш, въпреки слабостта си, също се изправи. Слушайте ме добре, каза той, няма да добавя нито дума. Аз казах твърде много или твърде малко. Другите ще ви осведомят повече, ако могат или ако поискат. Бях длъжен да ви предупредя да се върнете и го направих. От тук нататък сам се грижете за вашите работи. Какво да правя? Да разпитвам навсякъде? Уви, вие повече не сте ми приятел, щом разговаряте така с мен, каза съкрушено младият човек. Първият, когато започна да разпитвам, ще се окаже или клеветник, или глупак. Клеветникът ще излъже, за да ме измъчва, а глупакът ще направи нещо може би по-лошо. Ах, Дюгиш, и 2 часа няма да минат, и аз ще съм нарекал 10 придворни лъжци и ще съм предизвикал 10 дуела. Спасете ме! Не е най-доброто да знаеш за своята беда. Но аз нищо не знам, повярвайте. Аз бях ранен, боледувах, бях в безсъзнание и за всичко имам съвсем мъглява представа. Но дявол да го вземе. Ние не търсим там, където трябва. Подходящият човек е до сами нас. Господин Д'Артаньян ви е приятел. Идете при него. Той ще ви разкрие истинското положение на нещата и няма умишлено да измъчва сърцето ви. В този момент на вратата се появи Лакей. Господин графа го очакват в порцелановия салон. Добре. Ще позволите ли, мили Раул? Откакто започнах да ходя, съм много горд. Бих ви предложил да се облегнете на ръката ми, ако не бях сигурен, че тук е замесена жена. Струва ми се, да, усмихвайки се, каза Дюгиш и остави Раул сам. Раул застина неподвижен, смазан като рудокопач, върху когото е паднала галерията. Той е ранен, кръвта му изтича, мислите му са объркани, но се мъчи да се съвземе и да спаси живота си с помощта на разума. Няколко минути бяха достатъчни на Раул, за да се справи с сътресението, предизвикано от 2 съобщения на Дюгиш. Той вече успяваше да свърже мислите си, когато изведнъж зад вратата на порцелановия салон дочу глас, който му заприлича на гласа на Монтале. Тя е! Възкликна на ум той. Това, разбира се, е нейният глас. Ето една жена, която може да ми разкрие истината. Струва ли си обаче да я разпитвам тук? Тя се крие от всички, дори и от мен. Сигурно е изпратена тук от принцесата. Ще я потърся в стаята й. Тя ще ми обясни оплахата си и своето бягство, както и неловкостта, с която се опита да се избави от мен. Тя ще ми разкаже всичко. След като господин Д'Артаньян, който знае всичко, подкрепи сърцето ми. Принцесата е кокетка. Да, кокетка, но и тя понякога е способна да обича. Кокетка, която има своите странности и капризи, но накара Дюгиш да се почувства най-щастливия човек. Той поне най-после лежи върху постеля от рози. Напред. Раул напусна графа, като се упрекваше през целия път, че е говорил с Дюгиш само за себе си. Пристигна при Д'Артаньян. Глава 51. Бражелон продължава да разпитва. Капитанът изпълняваше служебните си задължения като дежурен. Той беше седнал в дълбоко кожено кресло, забил шпори в паркета, с шпага между краката. Четеше купчина писма, натрупани пред него, като сучеше мустаци. Забелязвайки сина на стария си приятел, Д'Артаньян измърмори нещо зарадван. Раул, мили мой, по какъв случай те е извикал кралят? Тези думи неприятно изненадаха младежа и той отговори, сядайки на стола. Всъщност, аз нищо не знам за това. Знам само, че се върнах. Хе-ме. Измърмори Д'Артаньян, прибирайки писмото, което четеше, и хвърляйки очуден поглед към своя събеседник. Какво разправяш, мили мой? Че кралят въобще не те е викал, а ти все пак си се върнал?
Нещо тук не разбирам. Раул беше бледен и с притеснен вид въртеше в ръка шапката си. Какви са тези кисели физиономии и какъв е този задгробен глас? Каза капитанът. В Англия ли си придобил такива навици? Дявол да го вземе? Аз също бях в Англия, но оттам се върнах весел като лалугер. Ще разказваш ли? Как се чувства баща ти? Скъпи приятелю, извинете ме, аз исках да попитам същото. Проникващият във всяка тайна Д'Артаньян каза. Неприятности ли имаш? Предполагам, че сте отлично осведомен, господин Д'Артаньян. Много добре знам, че не мога да се състезавам с вас нито по хитрост, нито по сила и че вие с лекота ще ме надвиете. Виждате ли, сега съм една безкрайно глупава, жалка и нищожна твар. Умът ми се е изпарил, ръцете ми са безпомощни. Не ме презирайте, а ми помогнете. Аз съм най-нещастният сред смъртните. Това пък защо е? Попита Д'Артаньян, като разхлабваше пояса си, а изразът на лицето му се смекчи. Защото госпожица Дюла Валиер ме мами. Аз я обичам безумно, повярвайте ми, безумно. Д'Артаньян надзърна в най-скритото място в душата на Раул. Това е немислимо. И ти си като всички твои връстници. Ти не си влюбен, а просто обезумял. Ами ако не е така? Няма разумен човек, който може да повлияе на безумец, на когото се е завъртяла главата. През живота си стотици пъти съм се парил така. Ти можеш да ме чуеш, но няма да го направиш. Ще ме слушаш, но няма да ме разбереш. Ще ме разбереш, но няма да послушаш съвета ми. Все пак опитайте, моля ви да опитате. Ще кажа нещо повече. Ако имах нещастието наистина нещо да знам и да съм толкова нечувствителен, че да споделя с теб това, което знам, тогава щях да се скарам с теб. Ти никога няма да ми простиш, че съм разрушил твоята илюзия, както се казва за любовните работи. Господин Д'Артаньян, вие знаете абсолютно всичко, а ме оставяте в неведение, в пълно отчаяние, в агония. Това е ужасно. Дрън-дрън-дрън. Вие знаете, че аз никога от нищо не се оплаквам. Но тъй като Господ и баща ми никога не биха ми простили, ако си тегля куршум в челото, то аз сега ще си тръгна от тук и ще накарам първия срещнат да ми разкаже това, което не желаете да ми съобщите. Ще го обвиня, че е лъжец. И ще го убиеш, нали? Чудесно! Моля! Какво ме интересува това? Убивай, мили мой, убивай, щом това ти доставя удоволствие. Прави като страдащите от забубол. Те ми казват, о, как страдам! Готов съм от болка да гриза желязо. Аз им отговарям, гризете го, приятели, гризете го, може би наистина ще се избавите от гнилия зъб. Не, аз никого няма да убивам, господине, каза мрачно Раул. Да, вие днешните млади хора, умирате за подобни пози. Ще оставите да ви убият, така ли? Колко мило. Да не мислиш, че ще съжалявам за теб. О, не, аз целия ден ще си повтарям едно и също. Що за нищожен буклук е това пеленаче Бражелон, що за глупак? Цял живот съм загубил, за да го науча как да държи шпагата, а този глупак се остави да го промушат като кокошка. Вървете, Раул, вървете и оставете да ви убият, приятелю мой. Раул мълчаливо закри лицето си с ръце и прошепна. Няма на света приятели. Има само присмехулници и равнодушни. Глупости. Аз не съм присмехулник, макар че съм чисто кръвен гасконец. Не съм и равнодушен. Ако бях равнодушен, щях да ви пратя по дяволите още преди четвърт час, защото дори обезумелият от радост човек щеше да бъде натъжен от вас, а натъжения щяхте да уморите. Нима, млади момко, искате да предизвикам у вас отвращение към вашата мила и да ви науча да проклинате жените, когато те са честта и щастието на човешкия живот? Господине, кажете ми какво знаете и ще ви бъда благодарен до края на дните си. Мили мой, нима си въобразявате, че аз ще си тъпча главата с всичките тези истории за дърводелци, за художници, за стълби и портрети и още 100 000 такива басни. Та аз ще откача от това. Дърводелец. Какво прави тук дърводелец? Наистина не знам. Но ми разказваха, че някакъв дърводелец продупчил някакъв паркет. Прилавалиер. Мили мой, скоро ще стане един час, откакто ви повтарям, че за нищо не съм осведомен. Но художникът. И този портрет. Казват, че кралят поръчал портрет на една от придворните дами. На Лавалиер ли? Ти май друго освен това име не знаеш. Кой ти казва, че става дума за Лавалиер? Но ако не става дума за нея, защо предполагате, че това може да представлява интерес за мен?
Аз и не искам да представлява интерес за теб. Ти питаш, аз отговарям. Искаш да знаеш скандалната хроника и аз ти я разказвам. Извлечи от нея всичко, което можеш. Раул отчаяно се хвана за главата, скочи и се накани да си тръгне. Къде отиваш? Попита Д'Артаньян. При едно лице, което ще ми каже истината. Госпожица Дю Лавалиер, нали? Каза с ирония Д'Артаньян. Чудесна мисъл. Искаш да получиш утешение и ще го получиш веднага. За себе си тя нищо лошо няма да каже. Върви. Грешите, господине, отвърна Раул, жената, към която искам да се обърна, ще каже за нея доста лоши неща. Тя е Монтале. Приятелката, а? Жената, която по тази причина силно ще преувеличава в едната или в другата посока. Не говорете с Монтале, мили мой Раул. Защо? Защото по този начин ще разгласиш тайната си. И от нея ще се възползват. Почакай, ако можеш. Не мога. Толкова по-зле. Виждаш ли, Раул, ако беше ме осенила някоя щастлива мисъл. Но тя не се появява. Позволете ми, приятелю мой, да споделям с вас само моята скръп и сам да се измъквам от цялата тази каша. Така ли? Да ти позволя да затънеш окончателно, това ли искаш? Сядай на масата и вземай перото. Защо? За да пишеш на Монтале и да поискаш среща от нея. В този момент вратата се отвори и приближилият се до Д'Артаньян мускетар каза. Господин капитан, тук е госпожица Дю Монтале, която желая да говори с вас. С мен ли? Избоботи Д'Артаньян. Нека влезе и веднага ще разберем дали с мен иска да говори. Хитрият капитан добре бе отгатнал. Монтале влезе и като видя Раул, извика. Господине, господине, вие сте тук? Простете, господин Д'Артаньян. С удоволствие ви прощавам, госпожице, каза Д'Артаньян, зная, че съм в такава възраст, когато ме търсят само при най-остра нужда. Търсех господин Дю Бражелон, отвърна Монтале. Какво щастливо съвпадение. Аз също исках да ви видя. Раул, не желаете ли да излезете с госпожица Монтале? От все сърце. Вървете. Той мълчешком изведе Раул от кабинета, след което взе Монтале под ръка и прошепна на ухото й. Бъдете добро момиче. Пощадете и него, пощадете и нея. Ах, отвърна тя също така тихо, не аз ще разговарям с него. Принцесата го търси. Изтича след Раул, който я очакваше далеч зад вратата разтревожен и озадачен от този диалог, който не предвещаваше нищо хубаво за него. Глава 52. Двете ревности. Влюбените са нежни с всички, които имат отношение към тяхната любов. Щом Раул остана насаме с Монтале, той започна жарко да й целува ръка. Добре, добре, тъжно каза девойката. Лошо влагате капитала си, скъпи господин Раул, аз ви гарантирам, че тези целувки няма да ви донесат проценти. Как? Какво? Обяснете ми, милора. Принцесата ще ви обясни всичко. Водя ви при нея. По-тихо. И не ми хвърляйте такива изплашени погледи. Тук прозорците имат очи, а стените – дълги уши. Бъдете любезен да не гледате повече към мен, разказвайте ми за дъжда, за времето и какви развлечения има в Англия. Аз ви предупреждавам, че някъде не знам къде, но някъде при принцесата, има едно око, което ни наблюдава, и ухо, което ни подслушва. Разберете, че съвсем не ми се иска да ме изгонят или да ме хвърлят в затвора. Хайде да поговорим за времето или по-добре да помълчим. Раул стисна юмруци и тръгна по-бързо. Той си даде вид на безгранично храбър човек, но храбрец, когато водят на екзекуция. Пред него стъпваше леко и внимателно Монтале. Веднага въведох Раул в кабинета на принцесата. Цял ден ще мине, а аз още нищо не знам, помисли си той. Дюгиш ме съжали, той се е наговорил с принцесата и двамата заговорничат приятелски, като отдалечават решението на този болен въпрос. Ах, защо не се сблъскам тук с някой открит враг, например, с змията Дювард? Той, разбира се, няма да пропусне да ме ухапе. Затова пък аз нямаше да се колебая. Да се съмняваш. Да размишляваш. Не, по-добре смърт. Раул влезе при принцесата. Хенриета, по-очарователна от всякога, беше полуизлегната в креслото, поставила прелестните си крачета върху кадифена възглавница. Играеше си с пухкаво ангорско коте, което я хапеше по пръстите и се закачаше за дантелата, спускаща се от шията й. Принцесата беше потънала в размисъл. Само гласовете на Монтале и Раул я извадиха от нейните мисли. «Ваше височество е изпратила да ме повикат», каза Раул.
Принцесата тръсна глава, сякаш току-що се беше пробудила. Добре дошъл, господин Дюбражелон, да, аз изпратих за вас. Значи вие се върнахте от Англия. На услугите на ваше височество. Благодаря ви. Оставете ни, Монтале. Придворната дама излезе. Имате няколко минути за мен, нали господин Дюбражелон? Целият ми живот принадлежи на ваше височество, любезно отвърна Рао, който усещаше нещо мрачно зад всичките тези любезности на принцесата. Но тази мрачност повече му беше по душа, тъй като бе убеден, че чувствата на принцесата имат нещо общо с неговите. Всъщност всички умни хора в кралския двор знаеха за капризния характер и за прекаления деспотизъм, които и бяха свойствени. Принцесата беше прекалено поласкана от вниманието на краля, накара да говорят за нея и успя да внуши на кралицата смъртна ревност, която като червей разяжда всяко женско щастие. С една дума, принцесата искаше да изцари оскърбената си гордост, като си въобразяваше, че сърцето й ще се пръсне от любов. Ние с вас добре знаем как постъпи тя, за да върне Рао, отдалечен от краля. Той обаче не знаеше за писмото и до Чарлз II Римско. Единствено Д'Артаньян се досещаше за него. Кой може да обясни това необяснимо съчетание от любов и честолюбие с тази несравнима с нищо нежност и с това невиждано коварство? Никой, дори демонът, който разпалва кокетство в сърцата на жените. След като помълча още малко, принцесата каза. Доволен ли се върнахте, господин Дюбражелон? Бражелон я погледна и видя, че лицето й се покрива с бледнина. Явно беше, че я мъчи тайна, която досега е пазила за себе си и която страстно иска да сподели. Доволен. Повтори въпрос Рао. От какво мога да бъда доволен или недоволен, ваше височество? Оставих моя добър приятел в добро здраве, а завръщайки се, го намирам болен. За господин Дюгиш ли говорите? Попита спокойно и невъзмутимо принцесата. Казват, че сте много големи приятели с него. Да, ваше височество. Вярно, той беше ранен, но вече се поправя. Не жалете господин Дюгиш, каза тя бързо. После сякаш се сепна и продължи. Нима трябва да го жалим. Нима той се оплаква. Нима е тъжен от нещо, което не ни е известно. Говоря за неговата рана, ваше височество, за нищо друго. Тогава няма нищо страшно, защото по всичко личи, че господин Дюгиш е много щастлив. Той непрекъснато е в много добро настроение. Знаете ли, господин Дюбражелон, аз съм уверена, че вие бихте предпочели да ви нанесат телесна рана, както на него. Какво е една телесна рана? Рао трепна, тя пристъпва към главния въпрос. Горко ми, той нищо не отвърна. Казахте ли нещо? Попита тя. Не казвате нищо. Значи не одобрявате моите думи или може би сте удовлетворен от създалото се положение? Рао се приближи към принцесата. Ваше Величество желая да ми разкаже нещо, но естественото великодушие кара ваше Височество внимателно да мери думите си. Аз моля ваше Височество нищо да не скрива, тъй като имам достатъчно сили и съм готов да ви слушам. За какво намеквате всъщност? За това, за което ваше Височество иска да ме постави в известност. Произнасяйки тези думи, Рао не можа да сдържи своя трепет. Да, прошепна принцесата, това е жестоко, но след като съм започнала. Да, след като стигнахте до там, ваше височество, не се спирайте и завършете. Хенриета стана бързо и нервно се разходи из стаята. Какво ви каза Дюгиш? Внезапно попита тя. Нищо ли не ви е казал? О, колко добре го познавам. Той несъмнено е искал да ме пощади. И това се нарича приятелство. А господин Д'Артаньян, при когото току-що бяхте, какво ви каза той? Нищо повече от Дюгиш. Хенриета направи нетърпеливо движение. Но на вас не може да не ви е известно какво говори целият двор. Нищо не ми е известно, ваше височество. Нито сцената по време на бурята. Нито срещата насаме в гората. Нито бягството в Шайо. Рао, който се люлееше като цвете, досегнато от сърпа на жетваря, направи свръхчовешко усилие да се усмихне и отвърна строгващо простодушие. Имах честта да съобщя на ваше височество, че абсолютно нищо не зная. Аз съм беден, забравен от всички изгнаник, току-що пристигнал от Англия. Между вас и мен се простираше бурното море и мълвата за всичко, което вие разказахте сега, не можеше да достигне до мен. Хенриета беше трогната от мъжеството на този млад човек.
но сърцето й в този миг жадуваше да чуе от измамения влюбен, че той както преди помни тази, която му причинява толкова страдания. Господин Дюбражелон, каза тя, това, което вашите приятели не са пожелали да направят за вас от уважение или от любов, ще направя аз. Аз ще бъда ваш истински приятел. Вие високо държите главата си като истински порядъчен човек и аз не искам да я наведете под град от насмешки след седмица. Трябва да ви кажа това, сред всеобщото презрение. Ах! Прошепна смъртно бледният Раул. Нима до там се е стигнало. Ако не сте осведомен, каза принцесата, виждам, че все пак се досещате. Вие бяхте годеник на госпожица Дю Лавалиер? Да, ваше височество. След като сте нейн годеник, аз съм длъжна да ви предупредя, съвсем скоро ще я изгоня. Ще я изгоните, извика Бражелон. Без съмнение. Нима мислите, че аз вечно ще се съобразявам с сълзите и молбите на краля? Не, не, моят дом няма дълго да служи за подобни истории. Но вие едва се държите на крака. Не, простете, ваше височество, каза Раул, правейки огромно усилие над себе си. Стори ми се, че умирам. Ваше височество каза, че кралят е плакал, кралят е молил. Да, но напразно. Тя разказа на Раул за сцената в Шайо и за отчаянието на краля след завръщането му в двореца. Разказа за своята снисходителност и за ужасните думи, с които разгневена и унижена бе надвила гнева на краля. Раул наведе глава. Какво мислите за това? Попита тя. Кралят я обича, отвърна Раул. Но вие като че ли искате да кажете, че тя не го обича? Уви, аз все още мисля за времето, когато тя ме обичаше, ваше височество. Хенриета за миг се възхити на това възвишено недоверие, но после свира мене и каза. Вие не ми вярвате. О, колко я обичате! Вие се съмнявате, че тя е отдала своята любов на краля? Докато не получа доказателства. Простете ми, но тя ми даде дума, а тя е благородна девойка. Доказателства. Е, какво, да вървим? Глава 53. Обиск. Принцесата поведе Раул през двора към онази част на двореца, където живееше Лавалиер, изкачи се по стълбата, по която същата сутрин той се беше качил, и се спря пред вратата, където младият човек бе срещнал толкова странен прием от страна на Монтале. Моментът беше добре избран. Нищо не пречеше на принцесата да пристъпи към изпълнението на своя план. Замъкът беше пуст. Кралят, придворните дами и кавалерите бяха заминали за Сен-Жермен. С тях не бе заминала само Хенриета, която беше разбрала за завръщането на Бражелон и беше решила как да използва това. Като се позова на неразположение, тя остана в двореца. Принцесата беше уверена, че нито в стаята на Лавалиер, нито в апартаментите на Сен-Тенян няма да завари никого. Тя извади от джоба си ключ и отвори вратата за стаите на придворните и дами. Погледът на Бражелон обгърна стаята, която той веднага позна, и това накара сърцето му да трепне. Беше само началото на мъченията, които го очакваха. Принцесата внимателно го погледна в очите и опитният и поглед разбра какво става в сърцето на младия човек. Вие искахте от мен доказателства, каза тя, не се очудвайте, ако ви ги представя. Впрочем, ако не чувствате в себе си достатъчно сили, още не е късно и ние можем да излезем от тук. Благодаря ви, ваше височество, но аз дойдох да се убедя. Вие обещахте да ме убедите, направете го. Тогава влезте и затворете вратата. Бражелон се подчини, обърна се към принцесата и въпросително я погледна. Знаете ли къде се намирате? Попита принцесата. По всичко изглежда, ваше височество, че се намирам в стаята на госпожица Дю Лавалиер. Да, вие се намирате в нейната стая. Позволявам си да забележа, че това е само стая, а не доказателство. Почакайте. Принцесата приближи до кревата, отмести паравана и каза. Наведете се и вдигнете капака на този отвор. Отвор. Повтори поразен Раул. Той си припомни срещата с Д'Артаньян, който като че ли също бе произнесъл тази дума. Раул затърси с очи нещо, което да го насочи към отвора в пода, или халка, с която да вдигне капака, но търсенията му се оказаха напразни. Наистина, смеейки се, каза Хенриета, забравих за скрития механизъм. Четвъртият лист от орнамента на паркета. Трябва да се натисне върху клончето. Следвайте това указание. Натиснете, виконт, там, натиснете.
Раул, бледен като смъртта, натисна с пръст върху показаното му от принцесата място и в същата секунда механизмът надигна парчето от паркета. Всичко е сторено много умно, каза принцесата, архитектът очевидно е предвидил, че с това устройство ще боравят нежни ръчички. Вижте колко леко се отваря. Стълба. Очуди се Раул. Да, и много красива, забеляза Хенриета. Вижте, виконт, тази стълба има дори перила, да не би въздушните създания, които се осмеляват да се спускат по нея, случайно да капнат. Ето, аз също се решавам да сляза. Следвайте ме, виконт, следвайте ме. Бих искал първо да зная къде води тази стълба. Наистина, забравих да ви кажа. Може би знаете, че граф Дюсентеняндо неотдавна живееше близо до кралските покои. Да, ваше височество, известно ми е. Преди заминаването си, и то не веднъж, съм имал честта да посещавам графа. Тогава ето какво, кралят му разреши да смени много удобно направеното и красиво жилище, което вие сте посещавали, с две малки стаи, към които води тази стълба. Стаите са два пъти по-малки от предишните и 10 пъти по-далеч от апартаментите на краля, съседството с когото обикновено не пренебрегват господа придворните кавалери. Много добре, ваше височество, но моля, продължете, тъй като все още нищо не разбирам. Така се случи, наистина съвсем случайно, че новите стаи на граф Дюсентениан се намират под стаите на моите придворни дами, по-точно, под стаята на Лавалиер. Но за какво са този отвори тази стълба? Наистина не зная. Не искате ли да отидем заедно при Сентениан? Може би там ще намерим отговора. Принцесата започна първа да се спуска по стълбата. Раул въздъхна и тръгна след нея. Всяко стъпало, което изскърцваше под краката на виконт Дюбражелон, го приближаваше към таинственото убежище, където все още витаеше гласът на госпожица Дюлавалиер и беше стеен сладкият аромат на дрехите й. Трескаво вдишвайки въздуха, Раул веднага разбра, че младата девойка, без съмнение, е минавала по тази стълба. После, след невидимите доказателства, той видя любимите и цветя и книги, които тя беше подбрала. Ако Раул беше останало и капчица съмнение, то щеше да изчезне при вида на тази непостижима хармония на нейните вкусове и наклонности с намиращите се тук предмети за всекидневна употреба. Лавалиер невидимо присъстваше в обстановката, в тъканите, дори в квадратчетата на паркета. Ням и смазан, той разбра всичко до край, но продължаваше да следва безжалостната си водачка, както обреченият на смърт следва своя палач. Принцесата, жестока като всяка изтънчена и нервна жена, не го щадеше и не скри нито една подробност. Трябва да кажем, че въпреки апатията, която го беше обхванала, нито една от тези подробности нямаше да му се изплъзне, дори той да бе тук сам със себе си. Щастието на любимата жена, когато й е подарено от съперник, е изтезание за ревнивия. Но за такъв ревнивец, какъвто беше Раул, за такова сърце, което за пръв път поемаше отровата на ревността, щастието на Луиза означаваше безславна смърт, смърт на душата и тялото. Пред неговия взор премина абсолютно всичко, сплетените в обятията си влюбени, доближаващите се лица, устните, слети в страстен порив пред огледалото, тази толкова сладка клетва на влюбените, които жадно разглеждат своето отражение, за да може по-силно да запечатат в паметта си пленителната картина. Той мислено виждаше милувките, скрити зад непроницаемата завеса, която, люшкайки се, издаваше прегръдките на упоените любовници, а красноречието на леглото, скрито в създадения от тази завеса полумрак, му причиняваше страшни мъки. Този разкош, тази изисканост, пълна с опиянение, това старание да се огради възлюблената от всяко неудоволствие или да й се подари прелест на изненада, това могъщество, порази Раул смъртоносно. Ако има смекчение на острите мъки на ревността, то идва от съзнанието за превъзходство над човека, който е бил предпочетен пред нас. И обратно, ако има ад, пъкъл, изтезание, нямащо име на човешкия език, това е всемогъществото, дадено от Бога на съперника заедно с младостта, красотата и обаянието. В такъв миг изглежда, че сам Бог се е опълчил срещу изоставения любовник. Последният удар на Раул беше нанесен от принцеса Хенриета, която повдигна една копринена завеса, и зад нея той видя портрета на Лавалиер. Това не беше портрет, а самата Лавалиер, млада, прекрасна, радостна, поемаща в себе си живота с цялото си тяло, тъй като за 18 годишните животът, това е любовта. Луиза! Луиза! Прошепна Бражелон.
значи е истина. Ти никога не си ме обичала, тъй като никога не си ме гледала по този начин. Сърцето му се сви в жестока мъка. Принцеса Хенриета, наблюдавайки неговите страдания, изпита странна завист към Лавалиер, макар да знаеше, че няма за какво да извижда и че Дюгиш я обича толкова горещо, както Бражелон обича своята Луиза. Раул усети погледа на принцесата и каза: «О, простете ми, простете ми! Зная, че трябваше по-добре да се владея във ваше присъствие. Но не дай Боже някога да се стовари върху вас такъв удар, какъвто този ден ми беше нанесен. Простете ми, аз съм само един беден благородник, докато вие принадлежите към тези щастливи, тези всемогъщи. Към избраните». «Господин Дюбражелон», прекъсна го Хенриета, «сърце като вашето заслужава грижите и вниманието на самата кралица. Аз съм ваша приятелка, виконт, и затова не искам животът ви да бъде отровен от вероломство и осквернен от безпощадни насмешки. Аз съм по-храбра от вашите приятели, не говоря за граф Дюгиш, аз ви извиках от Лондон, представих ви доказателства, безспорно мъчителни, но нужни, които ще ви донесат изцеление, ако умеете да обичате като мъж. Впрочем, вие наистина сте мъж, а не вечно хленчещият Амадис. Не ми благодарете. По-добре се сърдете на съдбата си и служете на краля не по-лошо от преди». Раул се усмихна тъжно. «Да, това е истина, забравих, че кралят е мой господар. Става дума за вашата свобода. За вашия живот». Ясният и прям поглед на Раул показа на Хенриета, че тя се заблуждава и че последните й доводи не могат да му въздействат. «Бъдете предпазлив, господин Дюбражелон», каза тя, «ако не си мерите добре постъпките, ще си навлечете гнева на Негово Величество, който не умее да се подчинява в такива случаи на гласа на разума, и ще хвърлите в скръб вашите приятели и вашето семейство. Покорете се, примирете се и се излекувайте. Благодаря ви, ваше Височество, ценя съвета, който ми давате, и ще се постарая да го следвам. Но кажете ми още няколко думи, моля ви. Говорете. Ще бъде ли нескромно, ако попитам по какъв начин тайната за тази стълба, за този отвори, накрая, за портрета ви станаха известни? О, няма нищо по-просто. За да наблюдавам поведението на моите придворни дами, аз държа при себе си по един втори ключ от техните стаи. Стори ми се странно, че Лавалиер толкова често се заключва в стаята си, стори ми се странно, че граф Дюсентениан смени стаите си, стори ми се странно, че кралят е ежедневен гост на Сентениан, макар че и преди бяха близки, и, накрая, ми се видя странно, че всички тези неща станаха след вашето заминаване и че прекалено много навици в двора изведнъж се нарушиха. Аз не искам да бъда играчка в ръцете на краля и не искам да служа за параван на неговите любовни романи. Нали след Лавалиер, която не пропуска случай да поплаче, ще дойде ред на Монтале, която винаги е готова да се смее, или на Тоне Шарант, която вечно пее. Не ми отива да играя подобна роля. Пренебрегнах приятелството и открих тайната. Аз ви нанесох рана, простете ми, още веднъж ви моля за това, но трябваше да изпълня дълга си. Сега всичко е свършено, вие знаете необходимото. Светкавиците и грамотевиците няма да закъснеят, пазете се. Все пак има нещо недоизказано, ваше Височество, твърдо каза Бражелон. Нали не мислите, че аз безмълвно ще понеса позора и измяната? Постъпете както намерите за необходимо, господин Раул. Само не разкривайте източника, от който сте научили истината, това е единственото, което искам от вас като възнаграждение за услугата. Няма от какво да се опасявате, ваше Височество, каза с горчива усмивка Бражелон. Подкупих дърводелеца. Това е толкова просто. Нали и вие можехте да направите същото? Да, принцесо. Значи ваше Височество не ми дава никакъв съвет и не иска от мен нищо, освен обещанието да не компрометирам ваше Височество? Нищо освен това. В такъв случай аз ще помоля ваше Височество да ми разреши да остана тук още минута. Без мен ли? О, не, това не е важно. Това, което искам, мога да го направя и във ваше присъствие. Моля ви за тази минута, за да напиша 2-3 думи на един човек. Това е опасно, виконт. Пазете се. Никой няма да узнае, че ваше Височество ми е оказала честта да ме доведе на това място. Впрочем, аз ще подпиша своето писмо. С тези думи Раул извади бележника си и като откъсна един лист, бързо написа следното. Графе,
Не се очудвайте, като намерите тук тази подписана от мен бележка, преди един от моите приятели, когато скоро ще ви изпратя, да има честта да ви обясни причината за моето посещение. Виконтра Аудио Бражелон. Той сгъна листчето и го пъхна в ключалката на вратата, която водеше към стаята на двамата любовници. След като се убеди, че писмото се вижда добре и Сентениан не може да не го забележи, той тръгна след принцесата, която вече беше успяла да се изкачи по стълбата. На площадката те се разделиха. Раул си даваше вид, че е безкрайно благодарен на нейно височество, Хенриета искрено или престорено още веднъж изказа съчувствие на нещастника, когато току-що бе обрекла на такива ужасни мъки. О! Прошепна си тя, виждайки как той се отдалечава, бледен, с налети с кръв очи. О, ако знаех, бих скрила истината от този беден юноша. Глава 54. Методът на Портос. Изобилието от действащи лица, които въведохме в тази дълга повест, води до това, че всеки от тях е принуден да се появява само тогава, когато му дойде редът и в зависимост от хода на разказа ни. По тази причина читателят нямаше възможност да се срещне с нашия стар приятел Портос още при завръщането му в Фонтенбло. Кралските почести не бяха променили спокойния и добродушен нрав на достойния благородник. Той само държеше главата си малко по-високо от преди и откакто му беше оказана честта да обядва на кралската маса, в маниерите му бе започнало да прозира нещо величествено. Залата за хранене на негово величество краля остави у Портос незабравимо впечатление. Владетелят на Брасия и Пиерфон обичаше да си спомня как по време на този паметен обяд цяла тълпа слуги и голям брой офицери стояха зад поканените, като придаваха на обяда изключително тържествен вид и запълваха с присъствието си залата. Портос реши да награди Мускетон с някакво подходящо за положението му звание, да установи иерархия сред останалите слуги и да си направи нещо като малък двор. Подобна постъпка не беше чужда на големите пълководци и в миналия век подобен разкош си бяха позволили господата Дю Тревил, Дю Шомберг, Дю Лавьовил, а да не говорим за Ришельо, Конда и Буйон Тюрен. Защо Портос, приятел на негово величество краля и на господин Фуке, барон и кралски инженер, да не се наслади на всички тези удоволствия, свързани с богатство и големи заслуги? Портос започна да забравя Арамис, който беше зает, както знаем, с работите на господин Фуке. До известна степен го беше забравил и Д'Артаньян, погълнат от своята служба. Трюшен и Планше успяха да му станат скучни и се улавяше на моменти в някакви неясни и за самия него мечти. Всеки, който би го попитал дали усеща, че нещо му липсва, той, без да се замисли, би отговорил твърдо – да. Един следобед, когато Портос, малко развеселен от добрите вина, но измъчван от честолюбиви мисли, се мъчеше да си припомни всичките подробности от кралския обед и се канеше да си подремне, камердинерът му докладва, че с него иска да разговаря виконт Дю Бражелон. В съседната зала Раул стисна ръката на Портос, който се очуди от мрачния му вид, но все пак му предложи да седне. «Скъпи господин Дю Валон, искам да ви помоля за една услуга», каза Раул. «Чудесно», отвърна Портос, «днес получих от Пиерфон 8000 ливри, ако са ви нужни пари». «Не, не става дума за пари, благодаря ви, приятелю». «Много жалко. Не веднъж съм слушал, че това е най-рядко срещаната услуга, но заедно с това тя най-лесно се оказва. Това ме очуди, а аз обичам да си повтарям думите, които ме очудват. Вие имате толкова добро сърце, колкото и здрав ум. А вие сте твърде добър към мен. Може би ще желаете да обядвате? Благодаря, не съм гладен. Така ли? Каква ужасна страна е Англия? Не много, но... Ако там нямаше превъзходна риба и хубаво месо, щеше да е съвсем нетърпимо. Да. Аз съм дошъл. Слушам ви. Позволете ми само да утоля жаждата си. В Париж ядат много солено. Пфу. Портос се разпореди да донесат бутилка шампанско. Той напълни чашата на Раул, след това своята, отпи голяма глътка и възобнови разговора. Това ми беше необходимо, за да мога по-внимателно да ви слушам. Сега целият съм на вашите услуги. Какво ще желаете, мили мой Раул? Кажете. Какво е мнението ви за къвгите? Портос прокара пръсти по челото си. Искам да кажа, как се чувствате, когато стане къвга между някой от вашите приятели и трето лице? О, прекрасно както винаги. Много добре. Но какво правите тогава?
Когато моите приятели се карат, аз се придържам към своя основен принцип. Загубеното време не може да се върне и всяко нещо бързо се заглажда, докато хората още не са изстинали. О, такъв ли е вашият принцип? Да. Затова бързам да свържа противниците един с друг. Мислех, каза учудено Раул, че напротив. В никакъв случай. Представете си, през целия си живот съм имал някъде около 180 или 190 истински дуела, без да броим случайните сблъсквания. Това се казва цифра. Каза Раул, като неволно се усмихна. О, това е нищо, аз съм дяволски спокоен човек. Друго нещо е Д'Артаньян, неговите дуели наброяват стотици. Наистина, той е суров и взискателен и аз нерядко съм го укорявал за това. Значи като правило, вие се стремите да изглаждате недоразуменията на приятелите си? Не е имало случай да не ги изгладя, отвърна Портос толкова уверено и добродушно, че Раул едва не скочи от креслото. Но в крайна сметка помиряването сигурно е имало достоен завършек. О, гарантирам това. Почакайте минута и ще ви обясня в какво се състои вторият принцип, към който се придържам. Щом моят приятел ми разкаже за къвгата, аз действам последния начин, въоръжен с изключителна любезност и хладнокръвие, което безусловно е необходимо за това, незабавно отивам при неговия противник и му казвам, господине, невъзможно е да не си давате сметка до каква степен сте оскърбили моя приятел. Никак не ми върви, помисли си Раул. Дюгиш ме възпря със своята студенина, Д'Артаньян се подиграва с мен, а Портос е твърде мек, никой не иска да уреди нещата. Аз се обърнах към Портос с надежда да срещна най-после шпага вместо разсъждения и увещания. Колко не ми върви. Портос си поедах и продължи. Та казвам, господине, сега, когато сте убеден, че сте нанесли оскърбление, ние можем да бъдем уверени, че няма да откажете да отговаряте за вашите действия. От днес между моя приятел и вас са възможни само безупречно любезни отношения. Предвид на това аз съм упълномощен да ви съобщя размерите на шпагата на моя приятел. Какво? Почакайте, това не е всичко. Размерите на шпагата на моя приятел. Долу ме чака резервен кон. Моят приятел ви очаква там и там. Ще ви заведа, а по пътя ще вземем и вашия секундант. Така работата е уредена. Значи вие помирявате противниците на мястото на дуела. Попита Раул, бледен от досада. Как? Очуди се Портос. Да ги помирявам. Това пък защо? Но нали казвате, че нещата са уредени? Разбира се, след като моят приятел чака. А щом той чака? Той чака, за да може предварително да загрее тялото и краката си. А неговият противник е напрегнат след ездата. Те заемат позиция и моят приятел убива своя враг. Това е всичко. Ах, той го убива, възкликна Раул. Естествено. Нима ще избирам за приятели такива, които ще се оставят да ги убият? Аз имам 101 приятели, начало на които са вашият почтен баща, Арамис и Д'Артаньян, а за тях, както ми се струва, не може да се каже, че са покойници. О, мили бароне! Възкликна възторжено Раул и разцелува Портос. Значи вие одобрявате този метод? Попита великанът. Одобрявам го, толкова го одобрявам, че ще се обърна към вас за помощ веднага, още тази минута. Вие сте точно човекът, който ми трябва. Много добре. Аз съм на вашите услуги. Вие желаете да се биете? На всяка цена. Това е напълно естествено. С кого? С господин Д'Артаньян. Познавам го. Той е очарователен млад човек и беше много любезен с мен, когато имах честта да обядвам с краля. Естествено, аз също ще му отвърна с любезност, дори това да не влиза в моите навици. Значи той ви е оскърбил? Смъртоносно. Дявол да го вземе. Мога ли да употребя думата смъртоносно? Дори нещо по-силно. Значи нещата са уредени? Усмихвайки се, каза Раул. Разбира се. Къде имате намерение да го чакате? О, простете, това е сложно. Граф Д'Артаньян е близък приятел на краля. Чувал съм за това. И ако се наложи да го убия? Вие несъмнено ще го убиете. Но трябва да се погрижите и за своята безопасност. Мили приятелю, вие не ме разбрахте. Искам да кажа, че този дуел няма лесно да се уреди. Д'Артаньян е приятел на краля и кралят може да узнае предварително. О, не! Нали знаете моя метод, господине, вие сте оскърбили приятеля ми. Да, зная. А после, господине,
Конят е долу. И аз го извеждам, без да му дам възможност да размени с когото и да е дори една дума. Но той ще се съгласи ли толкова лесно да бъде отведен? Дявол да го вземе. Бих искал да го видя. Той ще бъде първият. Наистина, съвременните млади хора. Но пък, ако трябва, ще го отнеса на ръце. Портос реши да покаже как и вдигна Раул заедно с стола. Много добре, каза със смях младият човек. Сега остава да изясним последния въпрос. Какъв въпрос? Въпросът за обидата, която ми е нанесъл Дюсен Тенян. Но тук повече няма за какво да се говори. Не, драги господин Дювалон, между съвременните хора, както вие се изразявате, съществува правило, съгласно което причините за поканата трябва да бъдат обяснени. В такъв случай разкажете ми някои подробности. Ще ми направите голяма услуга, ако предадете на граф Дюсен Тенян, той ще разбере само това, че ме е оскърбил първо със своето преместване. Преместване. Добре, каза Портос и сгъна един пръст на ръката си. По-нататък. По-нататък, че е направил отвор в новото си жилище. Разбирам, отвор. Дявол, това е съществено. Разбира се, че това ще предизвика ярост у вас. Как е могъл този безделник да прави отвори, без да вземе съгласието ви? Хиляди дяволи, дори аз нямам нищо подобно, ако не смятате подземния ми затвор в Брасие. Ще добавите, че последното основание да се смятам за оскърбен е портретът, който е добре познат на Сен-Тенян. И портрет ли имало? И таз добра? Преместване, отвори портрет. Но, приятелю, само едно от тези основания е достатъчно половината благородници на Франция и Испания да си прережат гърлата. Значи, мили мой, вече сте осведомен за подробностите. Взимам със себе си втори кон. Избирайте място за двубоя и докато чакате, се поупражнявайте в плие и атаки, това придава гъвкавост на тялото. Благодаря ви. Ще чакам във Венсанската гора до манастира на малките братя. Прекрасно. Но къде да търся този граф Дюсен Тенян? В кралския дворец. Портос звънна с гигантски звънец. Появи се слуга. Придворната ми дреха, заповяда той, и конят ми. И още един кон. Слугата се поклони и излезе. Баща ви знае ли за това? Не, но ще му пиша. А Д'Артаньян? Господин Д'Артаньян също не знае. Той е много предпазлив и щеше да ме уговаря да се откажа от дуела. Но Д'Артаньян е умен съветник, каза Портос, учуден поради благородната си скромност, че могат да се обръщат към него, когато на света съществува Д'Артаньян. Скъпи господин Дювалон, продължи Раул, умолявам ви, не ме разпитвайте повече. Аз казах всичко, което можех. Жадувам за действия и искам те да са сурови и решителни, такива, каквито вие умеете да ги направите благодарение на предварителната подготовка. Ето защо се обърнах към вас. Ще бъдете доволен от мен, каза Портос. Помнете, приятелю, че освен нас двамата никой друг не трябва да знае за дуела. Затова не се мисли, докато не намерят мъртвеца в гората. Ах, мили приятелю, обещавам ви всичко на света, само не това, че ще крия покойника. Той ще бъде тук, ще го видят, това няма да се скрие. Имам принцип да не го заравям в земята. Да не мирише на убийство. Всеки риск трябва да е примерен, както казват нормандците. Храбри и скъпи приятелю, на работа. Доверете ми се, каза великанът, довършвайки бутилката, докато лакеят слагаше на креслото елегантния костюм с дентели. Раул си излезе от Портос с тайна радост в сърцето. О, коварен крал! О, предател! Не мога да те накажа, кралете са свещени. Но твоят съучастник и сводник, който те представлява, той ще заплати за твоето престъпление. В негово лице ще убия теб, а после ще помислим и за Луиза. Глава 55. Преместване, отвори портрет. Портос, изключително доволен от възложеното му поръчение, което до известна степен го подмладяваше, се облече в придворния си туалет, като загуби за това половин час по-малко от обикновено. Като човек, движил се из големия свят, той първо изпрати лакея си да разбере дали граф Дюсен Тенян си е у дома. Отговориха му, че графът е имал честта да съпровожда краля в Сен-Жермен заедно с целия двор и че току-що се е върнал. Портос завари Сен-Тенян точно когато му смъкваха ботушите. Разходката беше превъзходна. Кралят, все по-влюбен, все по-щастлив, беше очарователно любезен с всички. Той раздаваше наоколо несравними милости, както се изразяваха по-късно поетите.
Нашите читатели не са забравили, че граф Дьо Сен-Теньян беше стихотворец, който намираше, че е доказал това при достатъчно паметни обстоятелства, осигуряващи му това звание. През целия път като неуморим любител на римата той засипваше с двустишия, четиристишия и мадригали краля, а по-късно и лавалиер. Кралят също беше във форма и съчиниди стих. Що се касае до лавалиер, тя като всяка влюбена жена съчини два мили сонета. Както вижда читателят, денят за Аполон не беше лош. Връщайки се в Париж, Сен-Теньян, който знаеше, че стиховете му ще се разпространят из целия град, се зае вече с по-голяма взискателност с съдържанието и формата на своите творения. Затова като нежен баща, на когото му предстои да покаже рожбите си на бял свят, през цялото време си задаваше един и същ въпрос – ще види ли публиката в неговите произведения стройни, изящни и гладки плодовете на въображението му? За да свали от душата си това тежко бреме, Сен-Теньян каза на глас мадригала, който по памет бе рецитирал на краля и който беше обещал да му даде преписан. Ирис, аз видях лукавия ви поглед, от сърцето той не дава отговор подсказан, от съдбата тъжна аз жестоко съм наказан, той, което ме измамва, да обичам само. Този мадригал, макар и много изящен за устна рецитация, сега не удовлетворяваше напълно Сен-Теньян. Не, последният стих все още не е добър. Над мен ще издевателстват моите събратя дръскачи. Ще ги нарекат стихове на велможа и ако кралят чуе, че съм слаб поет, може да му хрумне сам да се увери в това. Унесен в подобни мисли, Сен-Теньян се събличаше. Той току-що бе свалил ризата и се канеше да надене халата, когато му съобщиха, че го търси барон Дю Валон Дю Брасие Дю Пиерфон. Що за букет от имена? Не познавам такъв. Това е благородникът, който има честта да обядва с краля и господин графа по време на пребиваването на негово величество в Фонтенбло, каза лакеят. При краля в Фонтенбло. Извика Сен-Теньян. По-скоро извикайте този благородник. Лакеят побърза да изпълни заповедта. Портос влезе. Сен-Теньян имаше дворцова памет. Той веднага позна провинциалния благородник с малко смешна репутация, който независимо от усмивките на офицерите около масата беше приет добре от краля. Дю Сен-Теньян помнеше това и посрещна Портос с израз на дълбоко уважение, което той прие като нещо съвсем естествено. Графът заповяда на лакея да донесе стол за посетителя. Портос не видя нищо лошо в това и седна. После се изкашля. Размениха обичайните приветствия, след което графът като домакин попита. Господин барон, на каква щастлива случайност дължа вашето посещение? Именно това исках да обясня, господин графе, но простете. Какво има? Чувствам, че столът ми започва да се разпада. Съвсем не, бароне, съвсем не, каза Сен-Теньян. Все пак усещам, че се чупи, господин графе, и ако не стана, ще падна и ще се окажа в положение, несъответстващо на поръчението, с което съм дошъл. Портос се изправи съвсем навреме, защото краката на стола се бяха подвили и седалката бе хлътнала с няколко дюйма. Сен-Теньян потърси с поглед някое здраво кресло, за да настани госта си. Съвременната мебел, каза Портос, докато графът търсеше кресло, стана смешно неустойчива. В моята младост сядах далеч по-енергично, отколкото сега, но не си спомням да съм чупил някога стол, ако не се броят онези случаи в пивниците, когато ги чупех с ръце, за да ги използвам в ръкопашен бой. Дю Сен-Теньян му отвърна с усмивка. Но за нещастие, продължи Портос, сядайки на кушетката, която застрашително изскърца, но издържа, работата не е в това. Как така, за нещастие? Нима, бароне, идвате с лоша вест. Лоша вест за благородник. О, не, господин графе. Вежливо отвърна Портос. Явих се тук, за да ви кажа, че вие жестоко сте оскърбили един мой приятел. Аз ли, господине? Възкликна Сен-Теньян. Аз съм оскърбил ваш приятел. Но кой, кажете ми? Виконт Раул Дю Бражелон. Аз съм оскърбил господин Дю Бражелон. Наистина, господине, не съм могъл да направя това, тъй като господин Бражелон, когато аз познавам съвсем слабо, дори съвсем не го познавам, се намира в Англия. Не съм го виждал отдавна и не съм му нанасил оскърбление. Господин Бражелон е в Париж, господине, каза невъзмутимо Портос, а що се отнася до оскърблението, аз гарантирам, че сте го оскърбили. Щом той ми каза това. Да, графе, вие сте го оскърбили жестоко, смъртоносно, повтарям, смъртоносно.
Но това е невъзможно, бароне, кълна ви се, това е напълно невъзможно. Впрочем, добави Портос, вие не може да не знаете, тъй като Бражелон ви е предупредил с бележка. Не съм получавал никаква бележка. Давам ви дума. Очудващо. Раул казва. Сега ще се убедите, че действително не съм получавал никаква бележка. Дюсен Теньян позвани. Баск, колко бележки са донесени в мое отсъствие? 3, господин графе. От кого са? От господин Дюфиеск, от госпожа Дюлафер и от господин Делас Фуентес. Това ли е всичко? Всичко, господин графе. Пред господин барона трябва да казваш истината, цялата истина. Заради теб аз ще отговарям. Имаше още записка от... От кого? Казвай по-скоро. От госпожица Лава. Достатъчно, прекъсна го Портос, воден от деликатност. Вярвам ви, графе. Дюсен Теньян сам изпрати лакея и сам затвори вратата след него. Връщайки се при своя гост, като гледаше право пред себе си, той изведнъж забеляза, че от ключалката на съседната врата стърчи бележка, същата, която беше сложена там от Бражелон. Това пък какво е? Очудено възкликна той. О, о, присъедини се към него Портос. Бележка в ключалката. Може би това е нашата бележка, господин графе, каза Портос. Вижте я. Сен-Теньян измъкна хартийката. Бележка от господин Дю Бражелон. Виждате ли, аз се оказах прав, като твърдя нещо. Донесена тук от самия виконт Дю Бражелон, промълви, пребледнявайки, графът. Но това е възмутително. Как е проникнал тук? Сен-Теньян позвани отново. Появи се Баск. Кой е идвал тук, докато аз бях на разходка с негово величество краля? Никой, господин графе. Това е невъзможно. Някой е идвал. Не, господин графе, никой не е могъл да влезе, тъй като ключовете са в джоба ми. Въпреки това в ключалката намерих тази бележка. Някой я е сложил. Не е могла сама да попадне там. Баск вдигна ръце недоумяващо. Дюсен Теньян прочете бележката и я смачка. Тук се крие нещо, замислено каза той. Не желаете ли да се върнем към нашия разговор? Попита Портос, когато лакеят си тръгна. Виконт Дю Бражелон пише, че ще бъде посетен от един негов приятел. Този приятел съм аз. Излиза, че той ви е предупредил за моето посещение. За да ми предадете поканата. Именно. Той твърди, че аз съм го оскърбил. Жестоко, смъртно. Но по какъв начин, обяснете ми, моля ви. Неговите действия са толкова таинствени, че трудно мога да намеря в тях някакъв смисъл. Господине, започна Портос, моят приятел сигурно има достатъчно причини. Що се касае до действията му, които наричате таинствени, то обвинявайте за това само себе си. Последните думи Портос произнесе с такъв уверен тон, че ако човек не го познаваше, щеше да помисли, че са пълни с дълбок смисъл. Тайна. Да допуснем. Нека се ориентираме в нея, предложи Сен-Теньян. Преди всичко, започна Портос, вие сте се преместили от старата си квартира. Вярно е. Преместих се. Значи признавате това? Попита Портос с видимо удоволствие. Дали признавам? Разбира се, че признавам. Защо ще отричам? Значи признавате. Много добре, Портос сгъна един пръст. Вижте, господине, по какъв начин моето преместване може да нанесе обида на виконт Дю Бражелон? Отговорете ми. Нищо не разбирам от вашите тълкования. Портос го спря и каза важно. Господине, това е първото обвинение на господин Дю Бражелон. Щом го предявява, значи се чувства оскърбен. Сен-Теньян нетърпеливо тропна с крак по паркета. Това прилича на неприлична кавга, каза той. Не може една кавга да е неприлична, когато имате работа с такъв порядъчен човек като виконт Дю Бражелон. Нищо ли няма да добавите за преместването? Нищо. По-нататък? По-нататък. Но забележете, господине, че вече има едно обвинение, на което вие не отговорихте, а по-точно, отговорихте зле. Как така, господине? Вие се премествате, това обижда господин Дю Бражелон, а вие не му поднасяте извиненията си. Много добре. Как? Възкликна Сен-Теньян, раздразнен от флегматичността на събеседника си. Аз трябва да се съветвам с господин Дю Бражелон дали да се местя или не. Какво говорите, господине? Непременно, господине, непременно. Но ще видите,
че това е нищо в сравнение с второто обвинение, Портос си придаде суров вид на лицето. А за отвора какво ще кажете? За капака, господине? Сен-Теньян побледня. Той така рязко отблъсна стола си, че Портос, колкото и да беше по-детски наивен, разбра силата на удара си. За капака. Промълви графът. Да, господине, каза Портос, тръскайки глава, обяснете, ако можете. Дю Сен-Теньян наведе глава и прошепна. О, аз съм предаден. Всичко е известно. Абсолютно всичко. В края на краищата всичко се разкрива, каза Портос, който всъщност не знаеше нищо. Вие виждате, че съм поразен. Толкова съм поразен, че губя ума си. Нечиста съвест, господине, нечиста съвест. Това не е хубаво. Милостиви господине. Когато светът узнае и тръгнат приказки. Господине, такава тайна не се казва дори пред духовник. Ще вземем мерки и тайната няма да отиде далеч. Но, господине, продължи Сен-Теньян, узнавайки тази тайна, господин Дюбражелон дава ли си сметка за опасността, която го заплашва, както заплашва и другите? Господин Дюбражелон не се излага на опасност, господине, не се бои от нищо и с Божия помощ ще се убедите в това. Той е луд. Помисли си Сен-Теньян. Какво иска от мен? После продължи на глас. Хайде да забравим за всичко това, бароне. Вие забравяте за портрета, обяви гръмко Портос, от чието глас кръвта на графа се смрази. Тъй като ставаше въпрос за портрета на Лавалиери, в това нямаше никакво съмнение, Сен-Теньян почувства, че започва да му се прояснява. А! Извика той. Спомням си, господин Дюбражелон беше неин годеник. Портос се направи наважен. Любимото прикритие на незнанието. Нито вас, нито мен ни засяга, каза той, дали моят приятел е бил годеник на тази особа. Освен това аз съм изненаден, че си позволихте непредпазлива дума. Това може, господине, доста да ви навреди. Господине, вие сте самият разум, самата деликатност, самото благородство, събрани в едно лице. Най-после разбрах за какво става дума. Толкова по-добре. Вие ми дадохте да разбера това по най-точния начин. Благодаря ви, бароне, благодаря ви. Портос се наду като пуяк. Но сега, продължи Сен-Теньян, когато всичко ми стана ясно, позволете ми да ви обясня. Портос поклати глава като човек, който не желая да слуша, но графът продължи. Аз съм отчаян, напълно отчаян от случилото се, но какво бихте направили на мое място? Между нас казано, какво бихте направили? Портос вдигна глава. Работата не е в това, млади човече, какво бих и какво не бих направил. Вие сте осведомен за трите обвинения, нали? Що се касае до първото, господине, аз се обръщам към вас като към човек на разума и честта. След като беше изказано кралско пожелание да сменя стаята си, какво можех да направя? Портос отвори уста, но Сен-Теньян не му даде да проговори. Значи моята откровеност ви трогва, каза той, обяснявайки си по-своему жеста на Портос. Вие сте съгласен, че съм прав? Портос мълчеше. Минавам към този проклет отвор, продължи Сен-Теньян. Към този отвор, причина за всички злини, направен за... Вие знаете за какво. Нима мислите, че аз по собствена воля и желание ще разпоредя да направят отвор, предназначен за... О, вие също не вярвате в това, защото чувствате и отгатвате. Виждате волята, стояща над мен. Разбирате, че тук има увлечение, не говоря за това непреодолимо безумие, любовта. Боже мой! За щастие, имам работа с сърдечен човек, с чувствителен човек, иначе. Какво нещастие и позор за бедното момиче. И за този, когото не искам да назова. Портос, объркан и проглушен от красноречието и жестикулациите на Сен-Теньян, беше застинал на мястото си и правеше нечовешки усилия да се ориентира в този поток от думи, от които той не разбираше нищо. Дю Сен-Теньян се беше увлякал в думите си, като придаваше все нова сила на гласа си и жестикулираше все по-отсечено и стремително. Що се отнася до портрета, разбирам, че той е главното обвинение, помислете, нима аз съм виновен? Кой поиска да има този портрет? Аз ли? Кой я обича? Аз ли? Кой я желае? Аз ли? Кой я овладя? Аз ли? Не, хиляди пъти не. Аз зная, че господин Дюбражелон е отчаян, знам, че такива нещастия се преживяват много мъчително. Аз също страдам. Но съпротивата е невъзможна. Той ще се бори, но те ще му се изсмеят.
Ако упорства, ще се погуби. Ще ми кажете, че това е отчаяние, че е безумие, но вие сте благоразумен и ме разбрахте. Виждам по вашето съсредоточено, по вашето замислено, дори бих казал, загрижено лице, че сериозността на положението ви е обезпокоила. Върнете се при виконт Дю Бражелон, благодарете му от мое име, благодарете му, че е избрал за посредник човек с вашите достоинства. Повярвайте, от своя страна аз ще съхраня вечна признателност към човека, който така тънко, с такова разбиране е уредил спора ни. Ако злата съдба е решила тайната да стане известна не на три, а на четири същества, тайната, която може да направи щастлив и най-често любивия човек, радвам се, че вие сте един от тези пазители, радвам се от цялото си сърце. От тази минута аз съм изцяло на ваше разположение, разполагайте с мен. Какво мога да направя за вас? Фамилиарно-приятелски, по обичая на придворните от онези времена, Сен-Теньян прегърна Портос и го притисна до себе си. Портос, невъзмутимо спокоен, го остави да прави каквото иска. Кажете, повтори Сен-Теньян, какво ще искате? Господине, каза Портос, долу ме чака кон за вас. Благоволете да го възседнете, той е чудесно животно и няма да ви причини никакво безпокойство. Да възседна кон. Защо? За да отидем там, където ни чака виконт Дю Бражелон. Да, той иска да говори с мен. Разбирам. За да узнае подробности. Уви, това е деликатна тема, но сега не мога, чакаме кралят. Кралят ще почака, невъзмутимо каза Портос. Но къде ни чака господин Дю Бражелон? При малките братя, във Венсанската гора. Вие се шегувате, нали? Не, не се шегувам. Придавайки на лицето си суров израз, Портос добави, малките братя, това е място, където се срещат, за да се бият. Но какво ще правя аз там? Портос, без да бърза, извади шпагата си. Това е дължината на шпагата на моя приятел. Дявол го взел. Този човек е луд. Възкликна Сен-Теньян. Лицето на Портос стана пурпурно-червено. Господине, каза той, ако нямах честта да съм на гости у вас и да изпълнявам поръчение на виконт Дю Бражелон, щях да ви изхвърля през собствения ви прозорец. Но този въпрос ние ще отложим за в бъдеще. Вие няма да загубите от това. Тръгвате ли за Венсанската гора, господине? Ще тръгнете ли с добро? Но. Ще ви завлека на сила, щом не искате с добро. Пазете се. Баск. Завика Сен-Теньян. Баск влезе и съобщи. Кралят вика при себе си господин графа. Това е друга работа, каза Портос. Кралската служба е преди всичко. Ще ви чакаме до вечерта, господине. Той се поклони вежливо на Сен-Теньян. След което си тръгна доволен, че е свършил всичко както си му е редът. Сен-Теньян го изгледа как си тръгва и бързо облече парадните си дрехи. Той хукна към краля, като си повтаряше. Във Венсанската гора, във Венсанската гора. Ще видим как кралят ще се отнесе към това предизвикателство. То е отправено към самия него. Дявол да го вземе. Глава 56. Политически съперници. След толкова доходна разходка за Аполон, по време на която всеки участник даде своята дан на музите, както казваха по онова време поетите, кралят завари да го чака в Уке. Незабавно влезе и Колбер, който дебнеше краля в коридора и сега го следваше по петите като бдителна и ревнива сянка, все същият Колбер със своята квадратна глава, със своята груба, разкошна, но лошо стояща дреха, придаваща му сходство с фламандски велможа, който се налива с бира. При вида на своя враг Фуке остана невъзмутимо спокоен. През цялото време той се стараеше да не издаде истинските си чувства, макар че това не беше лесно за благородник, изпълнен с презрение и опасяващ се да не го покаже, считайки, че това ще бъде твърде голяма чест за неговия противник. Колбер не скриваше своята радост, толкова оскърбителна за Фуке. Според него Фуке беше изиграл лошо партията си и макар че още не е завършена, положението му е безнадеждно. Колбер принадлежеше към тази школа политически деятели, които се възхищават единствено от ловкостта и са способни да уважават само успеха. В добавка на това той беше не само завистник и честолюбец, но и човек, дълбоко предан на интересите на короната, отличаваше се с онази особена честност, която е типична за хората, обрекли живота си да служат на цифрите. По този начин, като мразеше и тласкаше към гибел Фуке, той можеше да намира оправдание за себе си, а то е крайно необходимо за всеки, който мрази.
Нито една от тези тънки подробности не се изплъзна от проницателния поглед на Фуке. Под надвисналите вежди на своя враг, въпреки непрекъснатото мигане на клепачите му, той четеше по очите на Колбер, проникваше в дълбините на сърцето му и виждаше всичко, което тееше в себе си то, виждаше и ненавистта, и тържеството. Но като проникваше със своя поглед навсякъде, Фуке искаше да остане непроницаем за другите. На лицето му бе изписано пълно безгрижие. С очарователна, мила усмивка, както единствено той умееше да се усмихва, и придавайки на своя поклон благородна и изящна непринуденост, каза: «От веселия ви вид, ваше величество, правя извода, че разходката е била много приятна». «Очарователна, господин суперинтендант, очарователна! Напразно отхвърлихте предложението ми и не дойдохте с нас. Господарю, аз работех». «Ах, природа, село, господин Фуке!» възкликна кралят. «О, Боже, колко хубаво би било да си живееш постоянно на село, на чист въздух, сред зеленина! Надявам се, че ваше величество още не се е уморил от трона?» попита Фуке. «Не, не съм се уморил, но троновете от зеленина са толкова красиви. Като казва такива думи, ваше величество наистина изпреварва моите упования. Трябва да ви предам една молба, ваше величество». «От кого, господин суперинтендант?» «От нимфите, които обитават во». «Ах! Кралят ме удостои с височайше обещание», каза Фуке. «Да, да, помня. Празненството във во, знаменитото празненство във во, нали, ваше величество?» Опита да се вмъкне в разговора Колбер, като се стремеше да покаже с тази намеса, че се ползва с разположението на краля. Фуке, пълен с презрение, не удостои Колбер с отговор. Той се държеше така, сякаш другият не съществуваше, все едно, че не беше казал нищо. «Ваше величество, вие знаете, че аз избрах имението си във Во, за да приема най-любезния от господарите и най-могъщия от кралете». «Господине», каза, усмихвайки се Людовик, «аз съм обещал, а кралската дума не се нуждае от потвърждение. Аз, ваше величество, дойдох, за да ви кажа, че съм изцяло на вашите услуги». «Обещавате ли ни много чудеса, господин суперинтендант?» Людовик погледна Колбер. «Чудеса? О, не, ваше величество, не се наемам да ви поразявам с чудеса. Но се надявам, че мога да обещая малко веселие и може би малко отдих за краля». «Не, господин Фуке, настоявам на думата чудо. Вие сте вълшебник и ние знаем вашето могъщество. Знаем, че вие ще намерите злато дори когато то се свърши в целия свят. Не напразно народът казва, че вие го правите». Фуке почувства удари от две страни. Стрелата идваше не само от лъка на краля, но и на Колбер. Фуке се разсмя. «О, народът отлично знае от кого аз взимам това злато. Той го знае може би прекалено добре. И освен това, добави гордо, мога да уверя ваше величество, че златото за празника във Во няма да струва на народа нито кръв, нито сълзи. То ще струва пот, но тая пот ще бъде заплатена». Людовик се смути. Той искаше да погледне към Колбер. Колбер искаше да отговори, но орловият, благороден и почти кралски поглед, хвърлен към него от Фуке, спря думите на устата на интенданта. В това време кралят се отърси от смущението си и като се обърна към Фуке, каза: «Значи вие ни каните?» «Да, господарю». «За кога?» «Когато сметнете за удобно, ваше величество». «Говорите като вълшебник, който стига да поиска и всичко ще бъде свършено. Аз не бих се решил на подобен отговор, господин Фуке». «Когато ваше величество пожелае, всичко може да бъде достъпно за него». Колбер се опита да погледне суперинтенданта в лицето, за да разбере дали не означават тези думи завой към по-малко неприязнени чувства, но Фуке дори не погледна своя враг. Колбер за него не съществуваше. «В такъв случай искате ли след седмица?» предложи кралят. «Добре, след седмица. Или не. Днес е вторник. Нека отложим за следващата неделя, искате ли?» «Отсрочката, която благосклонно ми предоставя ваше величество, много благоприятно ще се отрази на работите, които ще предприемат моите архитекти, за да угодят на ваше величество и вашите приятели». «Кого имате предвид, господин Фуке, като говорите за моите приятели?» «Кралят е господар навсякъде, където е той. Кралят прави списъка и дава своите заповеди. Който е удостоен от неговата покана, ще бъде мой уважаван гост».
Благодаря ви, каза кралят, трогнат от благородното чувство, изразено по благороден начин. Като поговори още малко за различни неща и се прости с Людовик, Фуке се поклони. Той чувстваше, че Колбер ще остане при краля, че те ще говорят за него и че нито единият, нито другият ще го пощади. У него възникна желание да нанесе на своя враг един последен, страшен удар, който би го възмездил за всичко, което тепърва ще търпи от него. И ето, вече на вратата, Фуке се върна бързо на предишното място и обръщайки се към краля, каза: Простете ми, Ваше Величество! За какво да ви прощавам, господине? Любезно попита кралят. Направих тежка грешка, без да искам. Грешка? Вие? Ах, господин Фуке, в какво сте сгрешили? Наруших приличието, Ваше Величество. Забравих да ви съобщя за едно много съществено обстоятелство. Какво? Колбер трепна. Той помисли, че ще стане дума за доноса и че маската му е смъкната. Една дума на Фуке, едно доказателство и младежкото благородство на Людовик 14 римско ще натежи над разположението, което изпитва кралят към него, Колбер. Обхвана го страх да не би смелият удар на врага да разруши хитрите му планове. Ходът беше толкова добър, че дори ловкият играч Арамис нямаше да пропусне да се възползва от него. Ваше Величество, каза невъзмутимо Фуке, след като бяхте толкова милостив да ми простите, аз с чисто сърце мога да си призная. Тази сутрин продадох една от своите длъжности. Една от длъжностите, които заемате? Възкликна кралят. Коя? Колбер побледня като мъртвец. Тази, Ваше Величество, която ми даваше право на дългопола мантия и суров облик, длъжността генерален прокурор. Кралят извика неволно и погледна към Колбер. По челото на Колбер изби пот. Стори му се, че още малко и ще получи удар. На кого продадохте тази длъжност, господин Фуке? Заинтересува се кралят. Колбер се облегна на камината. На един парламентарен съветник, Ваше Величество, нарича се господин Ванел. Ванел? Един от приятелите на интенданта на финансите господин Колбер, добави Фуке толкова небрежно и безразлично, толкова непринудено, че един художник, актьор или поет би трябвало завинаги да се откаже да възпроизведе поведението му с четка или с жест, или с перо. Произнасяйки тези думи, след като смаза Колбер със своето превъзходство, суперинтендантът се поклони отново на краля и си излезе, отмъстен наполовина от очудването на властелина и наполовина от унижението на фаворита. Възможно ли е това? Каза на себе си Людовик, след като Фуке си тръгна. Да продаде длъжността генерален прокурор. Да, Ваше Величество, отсече Колбер. Той е полудял. Каза кралят. Този път Колбер нищо не отговори. Той прочете мисълта на своя господар и тази мисъл пък беше неговото отмъщение. Към неговата омраза се присъедини височайшата завист. Докато неговият план беше да докара суперинтенданта до разорение, сега над Фуке надвисна и опасността от неблагосклонност. От днес, Колбер почувства това, неговата враждебност към Фуке нямаше да среща повече противодействие от страна на Людовик 14 римско и първият пропуск на Фуке, който би могъл да се използва като предлог, щеше да доведе след себе си безпощадно наказание. Фуке изтърва от ръцете си оръжието. Омразата и завистта току-що го вдигнаха. Кралят покани Колбер на празненството. Той се поклони като уверен в себе си човек и прие кралската покана като израз на дължимо внимание. Кралят започна да прави списък на гостите. Тък му бе стигнал до името на Сентениан и лакеят доложи за пристигането на графа. При появата на кралския Меркурий Колбер се измъкна скромно. Глава 57. Съперници в любовта. Не бяха минали повече от 2 часа, откакто Людовик 14 римско се бе разделил с Сентениан. Но обхванат от огъня на любовта, той изпитваше необходимост непрекъснато да говори за Лавалиер, когато не я виждаше. Единственият човек, с когото можеше да си позволи подобен разговор, беше Сентениан. И така той му стана насъщно необходим. Ах, вие ли сте, графе? Възкликна кралят, зарадван, че вижда Дю Сентениан, а не Колбер, чието намръщено лице неизменно му разваляше настроението. Ще участвате ли в нашето пътуване? Какво пътуване, Ваше Величество? Пътуването, което ще предприемем до Во, където суперинтендантът организира за нас празненство.
Ах, Дюсентенян, ще видиш най-после празненство, в сравнение с което нашите развлечения в Фонтенбло ще ти се сторят като детска забава. Ваво. Суперинтендантът устройва за ваше величество празненство, ваво. Това ли било? Това ли било? Ти си очарователен, като се правиш на равнодушен. Знаеш ли, че щом се извести за това празненство, ваво, още на другия ден всички наши придворни ще започнат да си прегризват гърлата, само и само да получат покана за там. Повтарям ти, Сентенян, ти ще участваш в това пътуване. Да, ваше величество, ако преди това не направи едно по-далечно и по-малко привлекателно пътуване. Докъде? До бреговете на Стикс. Къде? Възкликна, смейки се Людовик. Говоря съвсем сериозно, ваше величество. Принуждават ме да замина за тези места, и то толкова решително, че не зная как да откажа. Не те разбирам, мили мой приятелю. Знам, че днес не си във форма, но не се спускай от върховете на поезията в обгърнатите от мъгла долини. Ако ваше величество благоволи да ме изслуша, аз няма повече да ви мъча. Говори тогава. Помни ли кралят барон Дювалон? Естествено. Той е незабравим слуга на краля, моя баща, и, честна дума, не лош сътрапезник. Нали говориш за този, който обядва при нас в Фонтенбло? Именно за него. Но ваше величество забрави да упомене още едно негово качество, той е внимателен и любезен убиец. Какво? Господин Дювалон иска да те убие? Или да направи така, че да ме убият, а той е едно и също. Хайде сега пък. Не се смейте, ваше величество, казвам ви самата истина. Значи казваш, че той желая твоята смърт? В момента този достоен благородник мисли само за това. Бъди спокоен. В случай на нужда аз ще се умея да те защитя, ако той не е прав в тази работа. Ваше величество благоволи да употреби думата ако. Разбира се. Отговори ми, мой мили Дюсентенян, какво си му направил? На него нищо. Но по всяка вероятност на един от неговите приятели. Тогава все едно, че на него самия. Неговият приятел от четиримата знаменити мускетари ли е? Не, син на един от четиримата, само син. Но какво си му направил? Помогнах на едно лице да му отнеме възлюблената. Признаваш ли това? Трябва да призная, след като е истина. Значи си виновен. Ах, така ли отсъдихте, ваше величество? Значи не си доволен от моето решение. Намирам, че е твърде прибързано. Съд бърз и справедлив, както казваше моят дядо Анри IV Римско. В такъв случай нека кралят веднага напише помилването на моя противник, който ме чака близо до малките братя, за да ме убие. Неговото име. И ми дайте пергамент. Ваше величество, пергаментът е на масата ви, а що се отнася до името? Виконт Дюбражелон, ваше величество. Виконт Дюбражелон. Извика кралят и внезапно стана сериозен. После, като помълча около минута, избърса пота, избила по челото му, и повтори, Бражелон. Самият той, ваше величество. Бражелон, годеникът. Но нали той беше в Лондон? Да, но ви гарантирам, ваше величество, че вече не е там, а близо до манастира малките братя, където, както имах честта да ви кажа, чака мен. Като знае абсолютно всичко. И много друго извън това. Може би ваше величество ще хвърли поглед на посланието, което ми е оставил? Сентенян извади от джоба си познатата ни вече записка. Когато ваше величество я прочете, аз ще имам честта да ви съобщя по какъв начин съм я получил. Кралят, явно развълнуван, прочете бележката и попита. Е, ваше величество познава известна ключалка, майсторска изработка, която заключва известна врата от черно дърво, която пък отделя известна стая от известно синьо-бяло светилище? Разбира се, от будуара на Луиза. Да, ваше величество. Та така, в ключалката на тази врата намерих бележката. Кой я е поставил там? Виконт Дюбражелон или дяволът? Но тъй като бележката мирише на амбра, а не на сяра, реших, че е направено не от дявола, а очевидно от господин Дюбражелон. Людовик склони глава и се замисли тъжно. Може би в този момент в сърцето му се промъкна нещо като разкаяние. Ах, въздъхна той, значи тайната е разкрита. Ваше величество, аз ще направя всичко, което зависи от мен, тя да умре в гърдите, които я крият, с чисто испанска смелост, каза графът и направи 1-2 крачки към вратата. Но кралят го спря с жест.
Къде отивате? Където ме чакат, ваше величество. За какво? Сигурно, за да се бия. Да се биете. Извика кралят. Почакайте за минута, графе. Дюсен Тенян поклати глава като дете, недоволно, че му пречат да падне в кладенец или да си поиграе с остър нож. Кой ви каза, че господин Дюбражелон е проникнал в тази стая? Бележката, която намерих в ключалката. Затова вече имах честта да ви докладвам, господарю. Какво те кара да мислиш, че той я е пъхнал там? Кой друг би се решил да изпълни подобно поръчение? Ти си прав. Но как е могъл да влезе при теб? Това е много съществено, тъй като всички врати бяха заключени и ключовете се намираха в джоба на Баск, моя лакей. Значи твоят лакей е подкупен. Това е невероятно, ваше величество. Ако беше подкупен, а той щеше да им е нужен още не веднъж в бъдеще, те нямаше да погубват бедния човек, показвайки толкова явно, че са използвали именно него. Правилно. Остава една единствена възможност. Да видим, ваше величество, дали моята мисъл ще съвпадне с вашата. Той е проникнал при теб по стълбата. Уви, ваше величество, това ми се вижда най-вероятно. Значи все пак някой е продал тайната за нашия отвор. Продал или може би подарил. Защо употребявате тези две различни думи? Защото известни лица стоят толкова високо, че не могат да продават. Те могат само да подаряват. Какво искаш да кажеш? О, ваше величество притежава достатъчно тънък ум, за да се досети сам и да ме избави от затруднението да назовавам. Ти си прав. Принцесата, обезпокоена от твоето преместване. Принцесата, която разполага с ключове от стаите на всички свои придворни дами и която има достатъчно власт, за да открие това, което освен ваше величество и нейно височество никой не би могъл да открие. Значи мислиш, че моята сестра е сключила съюз с Бражелон? Да, ваше величество, да. Дори му е съобщила всички подробности. Може би е направила и нещо повече. Повече. Доискажи се. Може би сама го е завела. Къде? Долу? При теб? Мислите, че е невъзможно? Слушайте, ваше величество. Знаете, че принцесата обича парфюми. Да, този навик е възприела от майка ми. И по-специално аромата на върба. Да, той е любимия ти. Тогава ето какво, при мен благоухае на върба. Кралят се замисли, помълча известно време и каза. Защо принцеса Хенриета ще застава на страната на Бражелон и ще проявява враждебност към мен? Произнасяйки тези думи, на които Сен-Тенян лесно би могъл да отговори, женска ревност, кралят изпитваше своя приятел, като се опитваше да проникне в дълбините на душата му, за да узнае дали е стигнал до тайната на отношенията му с принцесата. Но Дюсен Тенян не беше обикновен придворен и не се решаваше да се намесва в семейните тайни. Освен това той беше достатъчно близък приятел на музите, за да не се замисля, и то доста често, над скръбната съдба на Овидий, чието очи бяха пролели толкова сълзи, за да изкупят една вина, която се състоеше в това, че случайно зърнал нещо в двореца на Август. Показал вече своята проницателност, доказвайки, че заедно с Бражелон в стаята му е била и принцесата, той трябваше сега да плати с лихва за собственото си честолюбие и да отговори на поставения пряко и определено въпрос, защо принцесата е застанала на страната на Бражелон и проявява враждебност към мен. Защо? Ваше величество забравя, че граф Дюгиш е най-добрият приятел на виконт Дюбражелон. Не виждам връзката. Простете, ваше величество, но аз мислех, че господин Дюгиш е също така голям приятел на принцесата. Вярно. Всичко е ясно. Ударът е нанесен оттам. А за да го отразим, не смята ли кралят, че трябва да се нанесе насрещен удар? Да, но не такъв, каквито се нанасят във Венсанската гора, каза кралят. Ваше величество забравя, че аз съм благородник и че съм предизвикан на дуел. Това не засяга теб. Но мен чакат близо до малките братя, ваше величество. Ето вече час и тъй като аз сам съм виновен за това и никой друг, аз ще се покрия с безчестие, ако не се отправя за там, където ме очакват. Честта на благородника се състои преди всичко в подчинение към краля. Ваше величество. Заповядвам ти да останеш. Ваше величество. Освен това аз искам да разследвам до край тази история.
Искам да разбера как са се осмелили на такава нечувана дързост, как са посмели да проникнат в светилището на моята любов. И не ти, Дюсентениан, ще наказваш онези, които са се осмелили, тъй като те не са посегнали на твоята чест, а на моята. Тя е засегната. Умолявам ваше величество да не си излива гнева на виконт Дюбражелон. В тази история той може би не е бил достатъчно благоразумен, но във всичко останало поведението му е честно и благородно. Достатъчно. Аз ще се умея да отлича кой е крив и кой прав. Затова няма да ми попречи дори най-неудържимият гняв. Но нито дума на принцесата. Какво да правя с виконт Дюбражелон? Той ще ме търси. Аз ще поговоря с него днес или лично, или чрез трето лице. Още веднъж моля ваше величество за снисходителност към него. Бях снисходителен достатъчно дълго, графе, намръщи се Людовик 14 Римско. Но дойде време да покажа на някои хора, че все пак господар в моя дом съм аз. Едва кралят беше произнесъл тези думи, от които с цялата очевидност се виждаше, че към новата обида са се добавили спомени за стари обиди, когато на прага на кабинета му се показала Кей. Какво има? Попита кралят. Защо влизат, когато не съм викал никого? Ваше величество, каза лакеят, ми е заповядал да пускам винаги граф Дюлафер, когато иска да говори с вас. Кралят и Сентениан размениха погледи, в които имаше повече безпокойство, отколкото учудване. Людовик за миг се поколеба, но бързо взе решение, като се обърна към Сентениан. Иди при Луиза и съобщи за всичко, което се крои против нас. Не скривай от нея, че принцесата подновява своите преследвания и че се е обединила с хора, за които щеше да е по-добре да останат неутрални. Ваше величество! Ако тези вести я изплашат, постарай се да я успокоиш. Кажи, че любовта на краля е непробиваема броня. Ако тя вече знае за всичко, аз бих предпочел да не е така, или вече е била нападната от някоя страна, кажи, Дюсентениан, добави кралят, като трепереше от гняв и възбуда, кажи, че този път няма само да я защитавам от нападките, а ще отмъстя, и то толкова сурово, че вече никой няма да дръзне дори да я погледне накриво. Това ли е всичко, ваше величество? Да. Иди при нея веднага и запази верността си, ти, който живееш с този ад и нямаш като мен надежда за рая. Дюсентениан се престара да показва предаността си. Накрая целуна рука на краля и сияещ излезе от неговия кабинет. Глава 58. Кралят и дворянството. Людовик се съвзе, за да посрещне приветливо Дюлафер. Той се досещаше, че графът не е дошъл случайно и смътно долавяше значимостта на това посещение. Не му се искаше човек с такива безупречни маниери и с такъв тънък изискан ум като Атос от пръв поглед да забележи у него нещо, което да направи неприятно впечатление или да издаде, че кралят е разстроен. Едва след като се увери, че вече е напълно спокоен, младият крал нареди да въведат графа. Атос се появи след няколко минути в дворцовото си облекло, с всички ордени, които единствено той имаше право да носи в френския двор. Той влезе с такъв тържествен и величав вид, че кралят веднага можа да отсъди дали е бил прав в предчувствията си. Людовик направи крачка към Атос и с усмивка му протегна ръка, над която той се наведе в пълна с преклонение поза. Граф Дюлафер, вие сте толкова рядък гост при мен, че да ви видя за мен е голяма сполука. Атос се поклони още веднъж. Бих желал да имам щастието винаги да се намирам при ваше величество. Този отговор и особено тонът, с който беше изречен, означаваше напълно очевидно следното. Бих искал да съм сред съветниците на краля, за да го предпазвам от грешки. Кралят почувства това и реши да си осигури освен преимуществото на положението и допълнително преимущество, пораждащо се от спокойствието на духа, и произнесе с безстрастен и равен глас. Виждам, че имате нужда да поговорите с мен. Ако не беше това, не бих се решил да застана пред ваше величество. Говорете, господине, нямам търпение да ви удовлетворя колкото може по-скоро. Кралят седна. Ваше величество, сигурно си спомня, че имах честта да беседвам с вас преди заминаването на херцог Бъкингъм. Ставаше дума за разрешение, което исках от вас, ваше величество, за брак между виконт Дюбражелон и госпожица Лавалиер. Стигнахме до същината. Помисли си кралят и каза. Да, спомням си. Тогава, продължи Атос, кралят отвърна на моята молба с отказ, като се позова на това, че годеницата няма достатъчно високо положение в обществото.
Людовик се принуди търпеливо да слуша. Че тя няма състояние. Кралят се намести по-дълбоко в креслото. Че няма достатъчно знатен произход. Последва нетърпелив жест от страна на краля. И не е много красива, безжалостно завърши Атос. Последното обождане в сърцето накара влюбения да излезе от рамките, които сам си беше поставил. Господине, прекъсна той графа, имате прекрасна памет. Паметта ми винаги е добра, когато имам високата чест да разговарям с краля, отвърна Атос, без да се смути. Да, действително казах всичко това. Какво по-нататък? Аз благодарих на Ваше Величество за тези думи, тъй като те доказваха Вашата благосклонност към господин Дюбражелон. Вие, разбира се, помните също, кралят натъртваше на всяка дума, че самият вие не бяхте много разположен към този брак. Вярно е, Ваше Величество. Спомняте ли си, че молбата ви към мен беше отправена с неохота? Да, Ваше Величество. Накрая, спомням си, защото аз също имам добра памет като вас, господин графе, че вие казахте следните думи. Аз не вярвам в любовта на госпожица Дю Лавалиер към виконт Дю Бражелон. Нали така? Атос усети удара, но го издържа. Ще ви припомня, че Ваше Величество казваше, че отлага сватбата за доброто на господин Дю Бражелон. Кралят мълчеше. Сега господин Бражелон е толкова нещастен, че не може да чака повече, и ви моли да произнесете окончателното си решение. Кралят побледня. Атос внимателно го погледна. За какво моли? Господин Дю Бражелон? Нерешително каза кралят. Все за същото, за което аз молих краля последния път, за разрешение от Ваше Величество за този брак. Кралят отново мълчеше. За нас не съществуват повече прегради. Госпожица Дю Лавалиер не е богата, не е знатна и не е красива, но все пак е единствената приемлива партия за господин Дю Бражелон, защото той обича тази девойка. Кралят здраво стисна ръце. Ваше Величество се колебае. Попита графът все така учтиво и настойчиво. Не се колебая. Аз просто отказвам. Атос се замисли за миг, после много тихо каза. Вече имах честта да доложа на краля, че никакви прегради не могат да спрат господин Дю Бражелон и неговото решение е окончателно. Струва ми се, че моята воля е преграда. Това е най-сериозната преграда. Ще ми бъде ли позволено най-смирено да попитам Ваше Величество, каква е причината за този отказ? Каква е причината? Това какво е? Разпит ли? Възкликна кралят. Молба, Ваше Величество. Кралят се подпря с умруци на масата и каза глухо. Вие забравяте правилата на дворцовия етикет, господин Дю Лафер. В двора не е прието да се разпитва кралят. Истина е, Ваше Величество. Но ако не е прието да се разпитва кралят, все пак е приемливо да се изказват известни предположения. Да се изказват предположения. Какво означава това, господине? Почти винаги предположенията на поданиците възникват вследствие на искреността на монарха. Господине, както и на недостатъчното доверие от страна на поданика, уверено продължи Атос. Струва ми се, че вие се забравяте, повиши глас кралят, поддавайки се на неудържим гняв. Аз съм принуден да търся на друго място това, което се надявах да намеря при вас, Ваше Величество. Вместо да чуя отговора от вашата собствена уста, съм принуден да се обърна към себе си. Кралят стана и каза рязко. Господин графе, аз ви отдадох цялото си време. Тези думи бяха равносилни на заповед. Ваше Величество, не успях да кажа всичко, за което съм дошъл. Толкова рядко виждам Ваше Величество, че съм длъжен да използвам случая. Вие направихте вашите предположения. Сега преминавате към оскърбления. О, Ваше Величество, да оскърбя краля? Никога. През целия си живот съм твърдял, че кралете стоят по-високо от другите хора не само със своето положение и могъщество, но и с благородството на душата си и смущта на своя ум. Никога не бих повярвал, че моят крал крие зад думите си някаква задна мисъл. Какво означава това? Каква задна мисъл? Ще обясня, безстрастно рече Атос. Ако Ваше Величество, отказвайки на виконт Дю Бражелон на ръката на госпожица Дю Лавалиер, е имал друга цел освен щастието и благото на виконта. Нали разбирате, господине, че вие ме оскърбявате? Ако предлагайки на виконт Дю Бражелон отсрочка, Ваше Величество е искал само да отдалечи годеника на госпожица Дю Лавалиер.
Господине! Чувам това от всички страни, Ваше Величество. Навсякъде се говори за вашата любов към госпожица Дю Лавалиер. Кралят разкъса ръкавиците си, които от няколко минути нервно хапеше, мъчейки се да се овладее, и закрещя. Горко на тези, които се месят в моите работи. Аз взех решение и ще срина всички прегради. Какви прегради? Попита Атос. Кралят внезапно се спря, като кон, измъчван от своя мундштук, мятащ се в устата му и късащ устните му, и изведнъж каза с благородство, толкова по-безгранично, колкото по-голям беше гневът му. Аз обичам госпожица Лавалиер. Но това не би могло да ви попречи, Ваше Величество, прекъсна го Атос, да я дадете за съпруга на господин Дюбражелон. Такава жертва би била достойна за монарха. Тя би подобавала на заслугите на господин Дюбражелон, който отдавна служи на краля и може да се счита за доблестен воин. По такъв начин кралят, принасяйки в жертва своята любов, би могъл да докаже пред всички, че е пълен с великодушие, с благодарност, а освен това е отличен политик. Госпожица Дю Лавалиер не обича господин Дюбражелон, глухо каза кралят. Ваше Величество уверен ли е в това? Каза Атос, като внимателно гледаше краля. Да, аз зная това. Значи от неотдавна. Иначе Ваше Величество щеше да го знае още при първото ми посещение и щеше да си направи труда да ме извести. Да, от неотдавна. Не разбирам, като помълча известно време, попита Атос, как кралят е могъл да изпрати господин Дюбражелон в Лондон. Това изгнание предизвиква справедливо учудване у всеки, който държи за честта на своя крал. Кой говори за честта на своя крал, господин Дю Лафер? Честта на краля, Ваше Величество, е честта на цялото благородничество. Когато кралят оскърбява един от своите благородници, когато му отнеме дори частица от неговата чест, той отнема същата частица и от самия себе си. Граф Дю Лафер. Ваше Величество, вие изпратихте виконт Дюбражелон в Лондон, преди да станете любовник на госпожица Дю Лавалиер или след това? Кралят окончателно загуби самообладание, още повече, че чувстваше правотата на Атос. Опита се да го прогони с жест, но упоритият граф продължаваше. Ваше Величество, аз ще се изкажа до край. Няма да си тръгна от тук, преди да бъда удовлетворен от вас или от собственото си поведение. А ще бъда удовлетворен, ако вие ми докажете, че сте прав, ще бъда удовлетворен и в случай, че аз ви представя доказателства за вашата вина. О, вие ще ме изслушате, Ваше Величество. Аз съм стар и държа на всичко, което е истински велико и истински силно в кралството. Аз съм благородник, проливал съм кръв за вашия баща и за вас и никога нищо не съм искал за себе си нито от вас, нито от покойния крал. Не съм причинил зло на никого на този свят и съм оказвал на кралете само услуги. Вие ще ме изслушате. Аз искам от вас отговор заради честта на един от вашите предани слуги, когато измамихте съзнателно, прибягвайки до лъжа, или просто поради липса на характер. Знам, че тези думи дразнят Ваше Величество, но нас ни убиват делата. Аз знам, че вие сега ми измисляте наказание за откровеността, но аз знам също за какво наказание за вас ще моля Господ Бог, когато му разкажа за вашето вероломство и за нещастието, постигнало моя син. Кралят започна да ходи с едри крачки от ъгъл в ъгъл. Едната си ръка притискаше до гърдите, главата си държеше напрегнато изправена, очите му горяха. Господине, неочаквано каза Людовик 14 Римско, ако аз се държах към вас само като крал и нищо повече, вие вече щяхте да бъдете наказан, но сега пред вас е само един човек, който има право да обича тези, които го обичат. Това е рядко щастие. Сега вече вие нямате право на това нито като човек, нито като крал. Ако искахте честно да разполагате с това право, трябваше да предупредите господин Дюбражелон, а не да го изпращате в Лондон. Считам, че ние с вас се занимаваме с обикновени препирни, кралят прекъсна Атос с израз на такова величие в погледа и гласа, на което единствено той беше способен в такива критични моменти. Надявах се, че все пак ще ми отговорите, каза графът. Вие ще узнаете моя отговор, господине, и то много скоро. Моето мнение за това ви е известно, Ваше Величество. Вие забравяте, господине, че пред вас е кралят и че вашите думи са престъпление. А вие забравяте, че разбивате живота на двама млади хора. Това е смъртен грях, Ваше Величество. Вървете си незабавно.
Не преди да ви кажа нещо, вие, синът на Людовик 13 Римско, лошо започвате своето царуване, защото го започвате като съблазнител на чужда годеница, започвате го звероломство. Моят род и аз самият от днес сме освободени от онази привързаност, от онова уважение към вас, в които аз накарах сина си да се закълне в гробището Сен-Диони, пред гробниците на вашите велики и благородни прадеди. Вие станахте наш враг, ваше величество, и от днес над нас е само Бог, нашият единствен повелител и господар. Пазете се! Заплашвате ли? О, не, тъжно каза Атос, в моето сърце има толкова малко гняв, колкото и страх. Бог, за когото говоря, ваше величество, и който ме чува, знае, че за неприкосновеността, за честта на вашата корона аз и сега съм готов да пролея кръвта, която е останала в моето тяло след 20 години външни и вътрешни войни. Затова приемете моите уверения, че аз не заплашвам нито човека, нито краля. Но ви казвам, вие губите двама предани слуги, защото убихте вярата в сърцето на бащата и любовта в сърцето на сина. Единият не вярва повече на кралската дума, другият не вярва повече в честта на мъжа и чистотата на жената. У единия умря уважението към вас, а у другия подчинението пред вашата воля. С Богом! Казвайки това, Атос си свали шпагата, пречупи я на коляно, бавно остави отломките на пода, поклони се на краля, който се задушаваше от бяс и срам, и излезе от кабинета. Людовик прекара няколко минути, навел глава над масата. После се овладя, бързо се изправи и нервно позвани. Извикайте кавалера Д'Артаньян, заповяда той на изплашените слуги. Глава 59. Бурята продължава. Без съмнение, нашите читатели се питат как стана така, че Атос, за когото отдавна не бяхме чували, се озова при краля, и то точно на време. Но занаятът на писателя според нас се състои главно в това, като ниже събитията едно след друго, да го прави с желязна логика, ето защо сме готови да разсеем недоумението. Верен на дълга си на разпоредител, Портос напусна кралския дворец, след което се срещна с Рауло, както беше уговорено, близо до малките братя в Венсанската гора. Предаде на Рауло разговора си с граф Дьо Сен-Теньян с всички подробности и завърши с предположението, че кралят по всяка вероятност скоро ще освободи своя любимец и той няма да се забави за срещата. Рауло не беше толкова лековерен, колкото старият му предан приятел, и от разказа на Портос направи извода, че ако Дьо Сен-Теньян е тръгнал към краля, той ще му съобщи за случилото се, а ако това действително стане, кралят ще му забрани да отиде на мястото за дуела. С тези съображения той остави Портос в Венсанската гора. Ако случайно, макар и малко вероятно, Дьо Сен-Теньян пристигне там, да го посрещне. Разделяйки се с Портос, Раул го убеждаваше да чака на тази поляна не повече от час и половина, два, но Портос решително отхвърли този съвет, разположи се на мястото на предполагаемия дуел така, сякаш се канеше да пусне корен. Освен това той накара Раул да обещае, че след като се види с баща си, незабавно ще се прибере, за да може лакеят на Портос да знае къде да търси виконта, в случай че Дьо Сен-Теньян се появи на мястото за дуела. Бражелон тръгна право към Атос, който от два дни се намираше в Париж. Графът беше осведомен за всичко от писмото на Д'Артаньян. Най-после Раул застана пред баща си. Като му протегна ръка и го прегърна, графът му предложи да седне и каза: «Знам, виконте, че сте дошли при мен, както се отива при приятел, когато човек страда и плаче. Кажете, какво ви доведе тук?» Младежът се поклони и започна своя тъжен разказ. На няколко пъти гласът му пресекваше от сълзи, а сподавените ридания му пречеха да говори. Но все пак той разказа всичко, което искаше да разкаже. «Раул, аз не вярвам на това, което говорят», каза графът. «Не вярвам на това, от което вие се опасявате, защото душата и съвестта ми говорят, че е невъзможно кралят да оскърби благородник. Гарантирам за краля и ще ви донеса доказателство за своите думи». Раул, който беше раздвоен между това, което бе видял със собствените си очи и непоколебимата си вяра в човека, който никога не беше лъгал, се преклони пред него и се задоволи със следния отговор. «Вървете, графе, аз ще почакам». Той седна и закри лицето си с ръце. Атос се облече и тръгна към двореца. Какво стана при краля ние току-що разказахме. Читателят видя как Атос влезе при краля и как излезе. Когато се върна у дома, той завари Раул в същата отчаяна поза. Шумът на отварящата се врата и бащините стъпки накараха младежа да вдигне глава. Атос беше бледен, сериозен, гологлав.
Той даде плаща и шапката си на лакея и седна до Раул. Е, графе, уверихте ли се сега? Да, Раул. Кралят обича госпожица Дю Лавалиер. И признава това. Но кралят говори ли за нея? Какво каза? Каза, че и тя го обича. Бражелон направи жест, пълен с отчаяние. Раул, отново заговори графът, повярвайте ми, аз казах на краля абсолютно всичко, което сам бихте могъл да му кажете, и ми се струва, че го изложих в проста, но достатъчно категорична форма. Казах му, че между нас и него разривът е пълен, казах, че от днес вие няма да му служите. Казах, че аз ще се отдръпна в сянка. Остава да ви попитам само едно, взехте ли някакво решение относно вашата любов и отмъщение, защото се страхувам, че жадувате за отмъщение. О, любов! Може би по-късно ще ми се удаде да я изтръгна от сърцето си. Надявам се да го направя с Божията помощ, опирайки се на вашите мъдри съвети. Що се отнася до отмъщението, то аз го жадувах само под влияние на лоши мисли, лоши и глупави, и тъй като не мога да отмъстя на истинския виновник, аз се отказах от мисълта за мъст. Значи повече не търсите спречкване с господин Дю Сен-Теньян. Не, графе. Изпратих му покана. Ако господин Дю Сен-Теньян я приеме, дуелът ще се състои, ако ли не, аз няма да я подновя. Ала Валиер. Нима можете сериозно да предположите, графе, че ще мисля да отмъщавам на жена. Каза Раул с такава печална усмивка, че Атос, който толкова бе преживял и беше свидетел на толкова чужди страдания, почувства, че очите му парят. Той протегна ръка на Раул. Младежът бързо я хвана и попита. Значи вие сте уверен, графе, че положението е безнадеждно? Мое бедно момче. Поклати глава Атос. Мислите, че все още изпитвам надежда и ме пожалихте. Най-ужасното за мен е да презирам тази, която толкова обожавах и която сега заслужава презрение. Ако бях виновен в нещо пред нея, щях да бъда щастлив и щях да й простя. Атос тъжно погледна сина си. Думите, които той току-що изрече, сякаш се бяха изтръгнали от собственото сърце на стария мускетар. В същия момент съобщиха за пристигането на Д'Артаньян. Неговото име прозвуча по различен начин за Раул и за Атос. Мускетарят влезе с таинствена усмивка на уста. Раул млъкна. Атос се приближи до своя приятел. Изглежда, утешаваме момченцето. А вие, неизменно отзивчивият, сте дошли да ми окажете помощ в тази нелека задача? Атос с две ръце стисна ръката на Д'Артаньян. На Раул се стори, че това ръкостискане крие някакъв особен смисъл, който няма пряка връзка с думите на баща му. Да, отвърна капитанът на мускетарите, засуквайки му стак с лявата ръка, тъй като дясната беше в ръката на Атос, да, аз пристигнах тук и за това. Безкрайно се радвам, кавалере, безкрайно се радвам не само на утешението, което ни носите, но и на вас самия. О, аз вече съм утешен! Възкликна Раул. Той се усмихна с такава тъжна усмивка, че тя беше по-печална от най-горестните сълзи, които някога бе виждал гасконецът. Много добре, одобри Д'Артаньян. Вие пристигнахте в момента, когато графът ми разказваше подробности за срещата си с краля. Нали ще позволите да продължи своя разказ? Очите на младежа сякаш се стремяха да проникнат в душата на мускетаря. Среща с краля. Попита Д'Артаньян с най-искрено учудване. Вие сте видели краля, Атос? Да, видях се с краля, усмихна се Атос. Не знаехте ли, че графът се е срещал с негово величество? Попита успокоилият се наполовина Раул. Разбира се, че не знаех. Сега ще бъда по-спокоен, каза Раул. Знаейки привързаността ви към мен, аз се опасявах, че може би твърде рязко сте представили пред негово величество моите нещастия и вашето негодование и че кралят. И че кралят. Повтори Д'Артаньян. Довършете, Раул. Простете ми и вие, господин Д'Артаньян. За част от секундата ме завладя страх, признавам си, че сте дошли тук не като наш приятел, а като капитан на мускетарите. Вие сте полудял, мой бедни Раул. Извика Д'Артаньян и започна да се смее, но в този смях внимателният наблюдател можеше да търси и по-голяма искреност. Знаете ли какво ще ви посъветвам? След вашето пътешествие, след посещенията ви при господин Дюгиш, при принцесата и при Портос, след вашата разходка в Венсанската гора ще ви посъветвам малко да си починете. Легнете, спете 12 часа и като се събудите, изпотете хубаво един жребец.
Той привлече Раул към себе си и го целуна с такова чувство, както би целунал собствения си син. А то също прегърна Раул. Лесно беше да се забележи, че целувката на бащата е по-нежна и прегръдката му по-силна, отколкото на приятеля. Младежът отново погледна към двамата, мъчайки се с всички сили да проникне в душите им. Но той видя само усмихнатото лице на Д'Артаньян и спокойното и ласкаво лице на граф Дюлафер. Долови във всеки жест на двамата приятели пълно спокойствие и невъзмутимост, затова каза къде да бъде търсен при нужда и излезе, понесъл само личната си мъка, без никаква друга тревога. «Слава Богу!» каза си той. «Сега мога да мисля само за своите неща». Загърна се с наметалото си, за да скрие от минувачите тъжното си лице и тръгна към дома си. Двамата приятели с еднакво съчувствие изпроводиха нещастния младеж. «Бедният Раул!» въздъхна Атос. «Бедният Раул!» повтори Д'Артаньян, свивайки рамене.